Глава 6. Жан-Пол си тръгна на сутринта с писмо за Шарл и още едно за адвокатите на Паша в Лондон. Пристигна тъкмо преди мистер Уолкот да затвори кантората си. Писмото, което предаде, бе кратко и конкретно. След като го прочете, мистер Уолкот запита. Толкова много. Всеки месец на първо число, заяви Жан-Пол. Доставени в дребни банкноти. А колкото до Гросвенерови, мистер Дюраби желал да се погрижите министър-председателят да получи писмото му. Баща му и лорд Ливърпул, както знаете, са приятели. Той би желал злонамереността на Гросвенерови спрямо леди Гросвенер да бъде ограничена, и то без много шум. Тя не бива да узнава за тази намеса. Министър-председателят. Измърмори Уолкот, хапейки съсредоточено устни. Не съм сигурен, че ще ме приеме. Паша каза да споменете името на контеса Волецки. Негова очарователна приятелка. Каза, че перът ще разбере. Лейди Гросвенер си има могъщ закрилник, замисли се адвокатът и наситено сините му очи изразиха разбиране. И много опасен, уточни Жан-Пол. Този факт трябва да бъде обяснен на Гросвенерови възможно най-недвусмислено. Уолкот се занимаваше с делата на семейство Дюра в Англия вече цяло десетилетие. Плащаше му се добре и беше компетентен. Сега той само кимна с плешивата си глава. Тогава ви казва Мадио. Жан-Пол се изправи и взе ръкавиците си за езда. Събитията в Гърция налагат да ускорим нещата. Очакват ме в Дувър. Паша още дълго ли ще остане в Кент? Жан-Пол поклати глава. Ден два. Не му е лесно да остави дамата. Куриерът вдигна рамене с типичното разбиране за женските прелести и устните му се извиха в лека усмивка. Откакто Жан-Пол замина, тя знаеше, че времето им изтича. Паша не беше същият. Под небрежния му чар се долавяше скрито напрежение. Крис получаваше най-голямата част от вниманието му. А Суил изглежда крояха някакъв заговор, защото все говореха тихо и старият слуга непрекъснато кимаше с глава. Една утрин Паша се приближи до нея, както стоеше по нощница. Беше напълно облечен, въпреки ранния час. Тръгвам днес, изрече той тихо и прегърна още топлото и от съня тяло. Щеше ми се да не се налагаше. Сведе тъмната си глава и я целуна по розовата буза. Трикси се приведе към него и го притисна силно. Не намериха думи, с които да опишат чувствата си и да отбележат края на прекрасното изживяване. Нищо, което не би прозвучало банално и изтъркано. Благодаря ти за всичко, изрече тя просто и затвори очи, за да скрие напиращите сълзи. Искаш ли да ти пиша? Доста се беше чудил дали да й го каже. Накрая, неуверен и в собствените си чувства, реши, че трябва. Трикси само поклати глава, защото не можа да отвърне нищо, но беше сигурна поне в едно, че не е добре излишно да удължават сбогуването. По-хубаво да си спомня радостта, с която я бе дарил, отколкото нещастието от забравата. Паша потърка бузата й, сладко, като малко момче, и нежно отпусна прегръдката си. Нещата ми са готови. Конете ми ще останат няколко седмици при Уил, преди да ги изпрати за Париж. Имаш ли нещо против? Трябваше да отговори и да се справи с ситуацията като възрастен човек. Затова погледна в огледалото и се чу да изрича спокойно. Нямам абсолютно нищо против. Тогава той я обърна и взе ръцете и в своите. Никак не ме бива взбогуванията. Трикси се усмихна леко. И аз не ги обичам. Нека тогава си кажем доскоро. Добре, съгласи се тя и си помисли колко е мил и с каква галантност се справя в ситуацията, сякаш се разделяха след вечеря в ресторант. И сякаш щяха на другия ден да се видят за чай. Ако някога нещо ти потрябва, на бюрото ти съм оставил адресите, на които мога да бъда открит, моя адрес, адреса на родителите ми и на Шарл. Ако се нуждаеш от каквото и да е, обади ми се, изрече той тихо и за миг отбягна погледа й. Благодаря ти. Хипнотизирана от бездната на очите му, с една рационална част от себе си тя се зачуди дали наистина имаше предвид това, което казваше, или то бе част от неустоимото му очарование. Развълнуван от нещо, което не проумяваше, Паша успя на време да възпре сълзливите сантименталности. Уил и Крис ще ме изпратят. Искаш ли и ти да дойдеш? Не мога, прошепна нежно Трикси. Исусе! Прегръдката му изведнъж я стегна болезнено. Трябва да тръгвам, прошепна той и тъгата го надви. После я пусна и бързо отстъпи назад с широко разтворени ръце. Чувстваше напрежение във всеки мускул на тялото си. Измина секунда. Още една.
Паша отпусна ръце. До скоро виждане, прошепна той, обърна гръб и излезе от стаята. Трикси чу отдалечаващите се по коридора стъпки, след това изтичването по стъпалата и накрая, захлопването на външната врата. Спусна се към прозореца и притисна лице към стъклото. Видя го след секунди, възседнал новия си дорест кон, дългокрак и нетърпелив, сякаш доловил възбудата на ездача си. Придружаваше го Крис, яхнал Петуния. В следващия миг и двамата се разсмяха, сигурно на някаква тяхна си шега. Майчиното и сърце беше пленник на човека, който се бе държал толкова мило с сина й. Гледа ги, докато се скриха от погледа й. После седна на леглото и даде воля на сълзите си. Не бе изпитала такова чувство на загуба, дори когато почина Теой сама се очуди на липсата на лоялност към бащата на детето си. Но Тео бе толкова необуздан и неопитомен, а талантът му принадлежеше на целия свят, а не на тази провинция или на една отделна личност. Затова навярно подсъзнателно винаги бе разбирала, че никой не може да го притежава. Когато се връщаше в Англия, за да купува състезателни коне и да ги рисува, той винаги бе толкова стихиен, колкото и любимите му животни. Привлечена от светлината, която излъчваше, тя се бе поддала на очарованието му и така невзрачната провинциалистка за миг стъпи на голямата световна сцена. Тя обожаваше и нея, и Крис с фанатизъм и страст, които тя така и не проумя. Последния път беше заявил пламенно и убедено, че ще се върне до месец. Разбра страшната вест за смъртта му от лондонските вестници, в които имаше обява за разпродажба на картините от лондонското му ателие. Но поне бе умрял по време на любимите си конни състезания. Замисли се колко различен беше Паша. Не като бляскава комета, а мъж от плът и кръв, пълноценен и деликатен, тъмен воин от отдавна забравено минало, мъжествен, силен, но и нежен. Толкова нежен. Усмихна се на тази твърде изтъркана дума. Държанието му бе израз на богатство, влиятелност, презрение към условностите и наследство от баща, покорил и положил в краката си целия свят. И отгоре на това, невероятно човечен, по-момчешки открит, бликащ от шеги и хумор. Щеше да й липсва. Щеше да й липсва широтата на възгледите му, желанието да я приобщи към тях, първичното и лишено от свян удоволствие, с което я даряваше. Никой преди това не бе предизвиквал такова изобилие от усещания в нея само като я прегърнеше. Благодаря ти, прошепна Трикси в тишината на стаята. И Господ да те пази. Паша пристигна в Париж вечерта на следващия ден точно за семейната вечеря. Поканих и Шарл, маман, каза той, крачайки из пищната трапезария. Изглеждаше съвсем на място с тъмното си вечерно облекло и с все още влажната след банята коса. Надявам се, че един неочакван гостенин няма да притесни готвача ти. Знаеш, че Шарл се притеснява от всичко, скъпи. Но аз се научих да не се притеснявам. Почивката ти приятна ли беше? Много, отвърна Паша с усмивка и огледа насядалите около масата. Виждам, че тази вечер цялото воинство е на лице. Оди ли има рецитал в Комтес Кроза? Докато репетираше, ние я аплодирахме, отвърна баща му и кимна грациозно към по-голямата си дъщеря. Слуша ли поемата и Дяволски мост, запита го сестра му Оноре. Котешките й очи преливаха от емоции. Изумителна е. Бери ще ми позволи да направя илюстрациите. Слушах я и те поздравявам, Рори, отвърна Паша и седна край масата. Бери има набито око за талантите. Оноре вече пета година учеше при Герин и вече бе спечелила награди на два салона. Изглеждаш ми загорял и в отлична форма, скъпи, отбеляза майка му. Доколкото разбрах, довел си още състезателни коне. И откъде разбра, ако смея да попитам? Измърмори Паша, повдигайки вежди. Тук съм само от 3 часа. От Мансел, естествено. Той винаги знае всичко. Тео се усмихна на най-голямото си дете и леко му намигна. Брои дори и любовните ти писма. Паша простена. Не ми напомняй. С какво удоволствие се скрих от бляскавите красавици за известно време. Англичанката прибрали се у дома без проблеми. Баща му зададе въпроса небрежно, но тъмните му очи проблеснаха закачливо. Да, всичко беше наред, благодаря. Какви са конете? Попита развълнувано малкият Джеймс. Кестеняв, черен и дорест, с страхотно потекло. Ще ми ги изпратят следващия месец. Може ли да ги яздя? Ако мислиш, че ще се справиш, подразни го Паша.
Аз мога да яздя всичко, намеси се небрежно другият му брат, Южин, единственият член на семейството, който бе изчел всички книги за коне, издадени от Киев до Йоркшир. Има ли от кръвната линия на Дарли? Дорестият. Ще участваш ли този сезон? Ти можеш да участваш. Аз до края на седмицата ще замина за Гърция. И Паша им обясни събитията около Гюстав. После обсъдиха развитието на бойните действия, тъй като източниците им на информация бяха многобройни и достоверни. Вземи ме този път с теб, замоли го Джеймс. Към молбите му се присъедини и по-големият, Южин. Тео се спогледа с съпруга си. Не и преди да си станал на 18, отсече Дюра, разбрал погледа й. Ти си се бил, когато си бил на 16, заяви Южин. Защо и ние да не можем? Защото аз не ви пускам, намеси се Тео. Защото майка ви не ви пуска, изрече с усмивка Дюра. Ти си по-голям от нея, папа, възкликна Джеймс. Трябва да станете на 18, изрече тихо бащата и всички разбраха, че разговорът е приключил. Оноре се опита да разведри атмосферата с въпроси за конните състезания. Паша бе твърде тежък, за да участва в професионални надбягвания, но 16-годишният Южен и 15-годишният Джеймс все още се вписваха в нормите за жокей. Шаро се появи малко по-късно и развесели цялото семейство с последните парижки клюки. Всички се смяха на дисекцията, която направи на празноглавото висше общество, дори Одил, която напоследък бе все мрачна и сериозна. Последното го изпълни с голямо задоволство, защото не му бе приятно да я вижда толкова унила. После Оноре го предизвика на музикално състезание и двамата започнаха да се надпреварват кой ще се сети за повече модни песнички. Тео също се присъедини към тях, последвана от Джеймс и Южин. Дюра не пя, тъй като не желаеше да внася допълнителен дисонанс в и без това нестройния ансамбъл, а Паша от време на време припяваше басово, когато останалите не си спомняха думите. Той винаги бе в крачка с най-модните напеви. Получи се една весела семейна вечеря като безброй други в къщата на Дюра и за миг Паша си пожела до него на масата да бяха и Трикси и Крис. Сигурно щяха много да се радват. И той щеше да се радва. Пи много, с желание да сподави този непознат купнеш. Майка му го забеляза. Одил също. Тя и Паша бяха много близки. А Дюра няколко пъти изгледа най-голямото си дете, давайки си сметка за напрежението, появило се в него след почивката му в чужбина. Какво правеха жените с мъжете, помисли си той. Спомни си колко красива бе младата дама, която бяха намерили онази нощ при Ланжелие. Освен това, 3 седмици в Англия в компанията на една единствена жена бяха твърде много време за Паша. Вечерята приключи към 9 часа и Тео, Одил и Оноре потеглиха към литературното суаре в Комтес Кроза. Джеймс и Южен пък отидоха да подготвят уроците си за следващия ден, а Шарл, Паша и Дюра се оттеглиха в библиотеката. Наляха си питие и придърпаха столовете си към масата, на която бе разстлана карта. Не бях сигурен, че ще се върнеш, произнесе Шарл и се взря в червените флагчета. И аз не бях сигурен, отвърна Паша, облягайки се на стола си с каменно изражение. Да разбирам ли, че дамата ти е харесала? Да. При този отговор Шарл разсипа част от питието си. Очакваше някакъв циничен и типично мъжки коментар, а не това чисто сърдечно и сериозно признание. Качествен коняк отива на вятъра, развесели се Паша. Изкара ми акъла. Да не си болен? Не. Тя бе просто. Паша замълча, за да намери подходящото описание за неописуемата Трикси Гросвенър. Необикновена, каза накрая. Не си ли срещал някога жена, която да е по-различна от всички останали? Не. А доколкото си спомням и ти не беше, отвърна язвително Шарл. Паша се усмихна леко. Бих ти препоръчал изживяването. Тя има ли си приятел? Не. Живее в една малка къща далеч от света. И появата ти в селото не предизвика скандал. Шарл презираше условностите колкото приятеля си. Тя е вдовица. Много удобно. Не е този тип вдовица, възпротиви се Паша с необичайна за него интонация. Има малко дете и е сравнително бедна. Което обстоятелство ти се постара да смекчиш, предполагам. Още не съм, но ще го сторя. Тя обаче не би приела никакви пари. Мили Боже, та тази жена е образец на добродетелта. Може ли без коментари, папа? Паша свъси вежди към баща си след шеговитата забележка.
Щом ти е било приятно, а и си помогнал на младата дама, значи почивката ти е била пълноценна. Колкото до добродетелността, нямам отношение по въпроса. Колко голямо е детето? 4-годишен. Сине на Теодор Жерико. Значи не е съвършеният образец на добродетелта, отбеляза хладно Шаро. Как ли Жерико се е забъркал с нея? Паша накратко им разказа за възходите и паденията в живота на Трикси. Но чичовците Клоар трябва да бъдат озаптени, добави той накрая. Предполагам, ще можеш да им отправиш няколко законни предупреждения, Шаро. Не искам Трикси да бъде тормозена нито от Гросвенерови, нито от Клоарови. Ако толкова държат да се саморазправят с някого, нека го сторят с мен. Ще го направя с най-голямо удоволствие. Жером Клоар на времето се опита да измами един мой клиент за някакви имоти до Реймс. Той е абсолютно безскрупулен. Освен това, съдия Клоем е много близък приятел. Само да ги сплашим ли искаш, или да тръгнем на съдебна битка с тях? По-склонен съм на второто. Крис има право на наследството си. А ако законните методи не дадат резултат, добави спокойно Дюра, можем да ги привикаме и да им предадем по-разбираемо за тях послание. Хората от този сорт понякога разбират по-ясно, когато им се говори от позиция на силата. Значи, ако съдебната система се провали, ще действаме по метода на татко ти. Клоарови без съмнение са ни в ръчичките, изрече весело Шаро. Кога? Запита тихо Паша. Времето ме притиска. Ще говоря с Клоа утре сутринта и ще издира документите. След което ще изпратим човек при Клоарови. Обещавам ти, че вечерята им изобщо няма да им се услади. Ще трябва да ми кажеш някои имена и дати, и ако завещанието е узаконено, все някъде ще го открия. И двамата знаем, че Тео не хранеше особена любов към чичовците си. Ако не за друго, поне за това го е узаконил. Мисля, че го е било грижа и за Трикси. Този човек бе необуздан и непредвидим и имаше безброй жени. Паша кимна. Тя обаче не го знае. А освен това е живял с нея близо 2 години. Явно е била нещо различно. Както и за теб, помисли си Шаро. Паша до сега не бе обръщал специално внимание на някоя жена. Прииска му се да се запознае лично с това чудно същество. Утре трябваше да поразпита Жан Пол. Шаро зададе няколко въпроса по същество, които го интересуваха във връзка с утрешния му разговор с Клоа, след което отново се върнаха на събитията около Гюстав. Запланираха срещи с посланика и аташетата и нахвърлиха списък с провизиите, необходими за експедицията на Паша до Гърция. Тук значителна помощ оказа Дюра, който имаше десетилетия военен опит зад гърба си. Разбраха се да се срещнат на вечеря следващия ден и да уточнят допълнително подробностите, както за съдебното дело, така и за пътуването. След обед на следващия ден Жером Клоар удари силмрук по бюрото си с такава сила, че мастилницата подскочи и мастилото се разплиска. Тази кучка е наела за адвокат Шаро Дудо. Проклетница? Не е нужно да питаме кой я покровителства, измърмори Филип. Но не са в състояние да ни принудят да изплатим наследството. Или поне не веднага. Можем да протакаме по съдилищата с години. И отново са привлекли Клоа, процеди Жером. Мамка им. Ще видим дали не можем да издействаме отлагане. От Клоа. След като интерес е проявило самото семейство Дюра. Никакъв шанс. Можем да поискаме смяна на прокурора. Филип, наистина ли си толкова наивен? Всяко искане е просто тактика за отлагане. Филип пусна една лека усмивка от мекотата на креслото от марокен, чиято пищна украса подчертаваше още повече отпуснатите му женствени черти. Докато делото приключи, синът на Теодор вече ще е пораснал. Защо нямах твоя оптимизъм, изръмжа брат му. Прекалено импулсивен си. Винаги искаш незабавни резултати. Гласът на Филип бе спокоен. Отлагането води до същото, но без да е нужно насилие. Насилието обаче има по-бърз ефект. Търпение, братко. Никога не съм разполагал с него. И освен това делото е пренасрочено, така че е нужен незабавен отговор. Ще изпратим искане за отлагане, отвърна спокойно Филип. Прави каквото знаеш, процеди брат му, но ако твоят метод не даде резултат, ще наредя да отвлекат момчето. У Жером Клоар нямаше нищо човечно. Масивната му фигура и бликащата му злост не се поддаваха на никакви емоции. Без малкото изчадие няма да има и дело. Какво означава това искане за отлагане?
запита рязко Паша на следващата сутрин, крачейки нервно из кабинета на Шаро. Нищо повече от начин да се попречи, но Клое го отхвърли. Сега какво? Ще направят още някой друг опит да се измъкнат, докато документите се размотават насам-натам, след което ще ги видиш в съда. Феликс откри завещанието на Жерико в семейния архив в Евре. Узаконено е в Минуфтер Сентрал де Нотайрес Парисиенс. Шаро се облегна самодоволно в креслото. Феликс е много методичен. Крис ли е наследникът? Жерико очевидно е бил в изключително лошо здравословно състояние, когато е пишел завещанието. Накратко, посочил е като единствен свой наследник баща си и датата е 30 ноември 1823 година. На 2 декември баща му на свой ред определя Крис за единствен наследник. Вероятно са го направили по този начин, за да не се разчуе. За попечител на наследството на Крис е бил посочен шампион де Вилньов. Защо тогава не се е погрижил за интересите му? Уместен въпрос. Ще трябва да му го зададем. Навярно Клоарови първи са се добрали до него. Щом завещанието определя за наследник Крис, момчето трябва да си получи собствеността. Задължително. Докато в Париж продължаваха да се обсъждат най-различни правни подробности около делото, Трикси се върна към обичайния си провинциален живот, като помагаше на Уилф отглеждането и подготовката на новите състезателни ездитни коне с опитност и вещина, усвоени от самия него и от покойния си баща. Летните посеви избояха. Времето беше прекрасно. Ратаите се трудеха по полето. Жените в Бърлихаус всеки ден готвеха обяд за сезонните работници, а когато им оставаше свободно време, консервираха ягоди. Крис се забавляваше с новите си играчки. Той рядко питаше за Паша, защото беше проумял обяснението на майка си, че приятелят му се е прибрал у дома, след като е изкарал една ваканция при тях. А когато се интересуваше дали някога ще отидат да го видят в Париж, Трикси, която не искаше да убива детските му надежди, отговаряше, може би някой ден. Паша липсваше и на нея, въпреки че здравият и разум успяваше да прокуди този горестен купнеж. Но нощем, когато не я разсейваше усилената дневна работа, се отдаваше на мечтания. Често дори се увиваше в ленената риза, която беше забравил, сядаше с спомените си пред отворения прозорец и се оставяше да бъде погълната от звуците на тъмнината. Материята беше попила неговия аромат. Мекият плат затопляше тялото и я заливаше неутолим купнеж, но не и меланхолия или скръб, защото Паша беше донесъл само радост в живота й. Понякога обаче и се искаше, както в наивните детски фантазии, той изведнъж да се материализира от лунната светлина, строяща през прозореца, и да я вземе в ръцете си. Нощният живот в Париж бе станал извънредно скучен, отбеляза Паша и коментарът му изобщо не изненада Шаро след трите дни, прекарани в неговата компания. Другарите им по чашка били тъпанари, маскени и адбало мадам Лафонт бил досаден, дори актрисите от театра Францайз били блудкави и безинтересни. В момента двамата седяха в едно тихо сепаре на Джокей Клъб и пиеха. Часът беше 4 сутринта. Градът ми се струва толкова банален и плосък, изръмжа Паша. Маскеният бал не беше лош. Паша вдигна съзерцателния си поглед от чашата с коняк. Мислиш ли? Страхотно веселие. За жалост, без нито една интересна личност. Шаро се въздържа да отбележи колко жени се бяха опитали да общуват с тях. Вместо това само каза. Нещо много сгъстихме програмата. И аз си мислех същото, Паша напълни чашата си. А и актрисите от театра Францайз не бяха на обичайната си висота. Не ти ли се струва, че всичките са като извадени от един кълъп? Предизвикателни парфюмирани миньончета. Шаро повдигна едва забележимо вежди. Та точно това винаги бе предизвиквало интереса на Паша. Не ме гледай така, много добре знаеш, че са банални. И недостатъчно руси. Май не. Да не би да си се пристрастил към блондинки. Неделикатен намек за Леди Гросвенър, доколкото разбирам. Тази вечер не си доволен от нищо, съвсем нетипично за предишната ти земна и разумна политика спрямо жените. Не помня някога да те е вълнувало друго, освен тяхната достъпност. Не се спускай по тази плоскост, Шаро, изрече Паша и изгледа приятеля си с присвити очи. Не робувам на сантименти. Временно е. Твоята Трикси определено не е била нещо банално.
при употребата на притежателното местоимение Паша прикова поглед в чашата си, но когато отговори, гласът му не издаваше нищо. Не, не беше банална. Обяснимо е да ти липсва. Напълно нормално. Паша пое дълбоко въздух и разпери пръсти. Не и за мен, измърмори той и изля цялото съдържание на чашата в устата си. Пиши. Паша го прониза с поглед. И какво да й кажа? Че ти липсва. Че сега Париж е изгубил очарованието си. Че ти е било много приятно, докато си бил с нея. Искаш ли да ти намеря някакво помагало за писане на писма? Много смешно, измърмори язвително Паша и остави чашата си. Не мога да й предложа нищо. Знаеш го. Може би тя и не иска нищо. Всички искат, изрече като на себе си Паша и потъна в креслото. Твърде цинично. Реалистично. Трябва да си намериш някоя друга, и то още сега. Веждите на Паша подскочиха и отново се върнаха на мястото си. Някой ден. Аз и теб не виждам да оглеждаш женското съсловие в търсене на съпруга. Но аз не се чувствам изолиран в разгара на една буйна парижка нощ. Аз също, отрече спокойно Паша. Виждал съм те по-весел, дори след като си губил 20 бона на конни състезания. Нещо много ми се струпа на главата напоследък. Това никога не ти е пречило да чукаш. Паша се усмихна. Значи, ако намеря нещо за чукане тази вечер, ще престанеш да ми опяваш? Шарл се засмя. Може би. Но първо ми разкажи за нея. Описателните умения на Жан Пол са просто трагични. Според него май била руса. Златиста. Като слънчоглед при пълнолуние, изрече тихо Паша. И защо остана толкова време? Тя ме караше да се смея. А веднъж ме и разплака. Не се задавя изпитието си. Това ме шокира не по-малко от теб. Да не си бил препушил с хашиш. В Кент. Където всички си лягат по зале с слънце. За разлика от Париж. О, да. Но баща я оставил солидни запаси от ирландско уиски, което изключително допринасяше за приятните вечери. Само заради това уиски си струва човек да отиде отново. Вземи ме със себе си следващия път, изрече нехайно Шарл. Паша се сепна. Не съм казвал, че ще ходя. Просто ми се изплъзна от устата, оправда се Шарл. Хайде да идем на дербито в Епсон. Ако вече не съм в Гърция. Не сме длъжни да ходим. Заминавам, Шарл. Не останах заради Трикси Гросвенър. И няма да остана заради никоя жена. В такъв случай, баронеса Ласел ме помоли да спомена пред теб, че тази вечер ще си бъде у дома. 4 сутринта е, напомни му Паша. Всъщност, тя обясни, че изобщо ще си е вкъщи. Изрече го с сластния си контралт. Казах и, че ще си помислим. Ние. Паша се усмихна. Последния път, когато бяхме заедно, тя доста се забавлява. Шарл надникна иззад завесата на прозореца. Съвсем наблизо е. Паша погледна часовника на стената с напрегнатата концентрация на човек, пил часове наред. В колко часа трябва да се явим на делото? В 10. И си напълно подготвен. Няма какво да се подготвям. Феликс намери завещанието. Клое ще му хвърли един поглед и ще им нареди да платят. Значи разполагаме с времето до 9. 5 часа с достъпните и щедри прелести на Каролин. Може само да погледам. А може слънцето тази сутрин да не изгрее. Твърдо ли си решил да ме завлечеш там? За да спреш да мрънкаш. Не мрънкам. Е, тогава? Паша положи ръце върху облегалките на креслото и се изправи след кратко колебание. Надявам се да се представи възможно най-добре. До будуара на баронесата ги придружи висок и снажен лакей, тъй като тя си падаше по едрите мъже. Шарл, Паша, влизайте. Издокарана в феерична розова нощница, в която изглеждаше изкусително женствена, Ласел им махна от леглото. Клод, донеси още шампанско. Погледът ти се отмести от лакея към посетителите. Искате ли една малка среднощна закуска? Шарл отхвърли предложението от името и на двамата. Елате тогава да разгледаме новата ми порнографска книга, предложи тя с съблазнителна интонация. Ласел беше точно модния за момента в Париж тип, миньонка, парфюмирана и предизвикателна. И бяла като току-що паднал сняг. Илюстрациите си ги бива. Млада и бездетна вдовица, от доста време Каролин Ласел наваксваше изгубеното, след като възрастният и съпруг бе починал, за нейн късмет. Като не дойдохте тази вечер, реших,
че може да ви е прелъстила принцеса Катулания. Паша предпочете алкохола. Бяхме в Джокей Клъб, обясни Шарл и тръгна към нея по розовия килим. Убедихте ме, изрече тя весело. Паша, скъпи, защо си толкова намусен, запита Каролин дяволито и нацупи розовата си устица. Говори се, че страдаш от любовна мъка. Паша спря насред стаята, като ударен от гръм, и хвърли убийствен поглед. Ти си абсолютна кучка, Каролин. Гласът му бе меден. Хайде, Паша, това не е смъртен грях, измърка тя сладостно, без изобщо да се притеснява от двамата си любовници. Позволено ти е да страдаш от любов. Ако ти се ще някой да те нашиба с къмшик тази вечер, заяви хладнокръвно Паша, възвърнал самообладанието си, ще го сторя аз. С тези думи се отправи към огромното кресло, което бе поръчала специално за него. Явно нямаш желание да говориш за хубавата англичанка, която си спасил. Нямам желание, освен ако ти не желаеш да обсъждаме съпруга ти. Изражението й се промени на секундата и закачливостта изчезна. Туш, скъпи, нека разискваме по-приемливи неща. Омъжена на 16 години за стар развратник и вдовец, надживял две съпруги и внуци, по-възрастни от нея самата, последните 8 години от живота и с него не бяха от най-приятните. Паша заминава за Гърция, за да се погрижи за освобождаването на Гюстав, намеси се Шарл, променяйки темата. Бедният Гюстав, възкликна съчувствено Каролин. Ще можеш ли да го спасиш? Аз не, но Шарл може, отвърна Паша и се отпусна в мекото кресло, тапицирано с елегантна розова кожа. А ти ще стреляш по турците и ще спасяваш Гърция, изрече Каролин с усмивка. Деда беше толкова лесно. Колкото и да застреляш, султанът изпраща още. Намира ли ти се коняк? Паша се свлече в креслото, вкиснат, недоволен и още по-сексапилен с лошото си настроение. Беше съвършено елегантен. Диамантените му копчета проблясваха, докато се наместваше и кръстосваше дългите си крака. Клод ще ти донесе. Да ви почета ли малко? Каролин взе порнографската книжка. Май всички имаме нужда да се поразсеем. Паша не отвърна, но Шарл се съгласи и Каролин започна да чете историята на някакъв младеж, въведен в тайнствата на любовта от метресата на баща си. Когато лакеят с шампанското влезе и я прекъсна, Каролин му нареди да донесе на Паша коняк. После напълниха чашите си и тя продължи да чете. Шарл, седнал до баронесата, разглеждаше пикантните илюстрации и вмъкваше забележки, които от време на време привличаха и вниманието на Паша. Но след като му донесоха бутилката коняк, той проговаряше, само когато му задаваха някакъв въпрос. Към края на първата история Каролин вече бе съблякла халата си и бе останала потесен розов корсет и копринени чорапи. В този вид продължи да чете с още по-дрезгав глас. Когато стигна до абзаца, в който се описваше как на младежа му правят фелацио, тя затвори книжката. Стига толкова. Предпочитам истинските неща пред тези цветни картинки. Дайте да видя какво мога да сторя, за да ви ги вдигна. Разгорещеният и поглед обходи двамата мъже. Не мога да откажа на такова предложение, отвърна бавно Шарл. Паша, буден ли си или да я караме без теб? Паша вдигна поглед. Ще изчакам малко. Шарл и баронесата се спогледаха, но Паша вече беше притворил очи. Мислите му се рееха далеч от копринения будуар. След малко обаче остави чашата си и се надигна от креслото. Двойката вече бе прехвърлила любовните занимания в леглото. Горещата сцена не предизвика никаква реакция в него. Черните му очи останаха безстрастни. Той се обърна и без да каже и дума, напусна стаята. Когато излизаше от къщата, слънцето тъкмо изгряваше. Усещаше празнота. Не помагаха нито пиенето, нито компанията на други хора. Припомни си изгревите в Бърли Хаус, лъчите, процеждащи се през прозорците на втория етаж, озарявайки малката стая на Трикси в фантастични отблясъци. И прекрасната й усмивка на събуждане, която можеше да затъмни самото слънце. Липсваше му. А не трябваше. Никога не бе тъгувал за жена. Единствено усмивката й, гласът й, присъствието й щяха да излекуват чувството за загуба, което изцеждаше всичките му сили. Но това лечение означаваше женитба, а още не беше готов да жертва независимостта си. Напсува тази ужасна ситуация. Слава на Господа, че скоро заминаваше за Гърция. Глава 7. Опелото бе кратко, безпрецедентно кратко. Клоар побесня, когато стана ясно,
че завещанието е било укрито. 5 минути след началото на съдебното заседание той заяви. Мусю Клор, наследството или ще бъде дадено на невръстния ви племенник, или ще отидете в затвора. Изгледа адвоката на Клор, който понечи да каже нещо, и продължи. И ако тези разпореждания не бъдат изпълнени незабавно, ще наложа значителна глоба. Съдът отсъжда в полза на ищеца. Искането ви се отхвърля. Приятен ден, господа. Жером Клор изхвърча от заседателната зала като ураган, а Филип подтичваше след него. Още тази нощ заминаваме за Англия. Момчето ще изчезне, ако е може, ако иска да се обеси. Не мисля, че това е най-умното решение, възпротиви се Филип. Аз пък не ти искам мнението, изрева Жером. Стой си тук. Като си толкова принципен, по-добре не идвай. Вече не е въпрос само на пари. Не си струва да се жертва нечий живот. Става въпрос за страшно много пари. С Жером не можеше да се спори, когато освирепееше. Момчето изчезва. А ако се спомине в някое си ропиталище, още по-добре. Попечителството е най-умното, което можем да сторим за момента, изрече с известно облегчение Филип. Огромен брой нежелани и незаконни деца обитаваха сиропиталищата, отхвърлени от едно общество, което считаше незаконно родеността за нещо по-срамно от това, безжалостно да ги оставиш на произвола на съдбата. А майката? Дюра е на нейна страна. За нея ще се погрижат гросвенерови. Не ме интересува как. Момчето е единствен наследник. Той е наш проблем. След 2 дни, същата сутрин, когато Паша отплава от Марсилия за гръцкото пристанище на Навпилия, Орди отвори вратата и се изправи пред група мъже. Хари Гросвенър с мрачно изражение, селският пристав и двама по-възрастни, единият, висок и заплашителен, а другият, дребен и пухкав, упорито избягващ, погледай. Кажи на господарката си, че сме дошли да я видим, изрече извинително приставът. Веднага. Нареди Хари Гросвенър. Имам заповед, мисис Орди, измърмори приставът и показа на икономката някакъв документ. От съдия Бенсъне. Лицето му се изчерви от неудобство. По-добре намерете леди Гросвенър. Сърцето на мисис Орди се сви и тя отстъпи назад. Съдия Бенсън бе известен с жестокостта си. Миналата година бе пратил 2 браконьери на бесилото, въпреки че мъжете го бяха сторили, за да спасят семействата си от гладна смърт. Насърчаваше и хайките сред дребните земевладелци, въпреки че ропотът и възраженията срещу тази саморазправа се радваха на все повече симпатия в парламента. Орди остави мъжете в приемната и побърза да предупреди Трикси. Тя и Кристък му четяха книжка. Лорд Гросвенъре. Този път сърчи. Аз ще почета на Крис, докато вие говорите с тях. Изразът на лицето издаваше страха й. Само те двамата ли са? Попита хладнокръвно Трикси. 4 са. Жалко, че мистър Дюра си отиде. Той не може да стои тук и да ме пази от всеки неканен гост в живота ми, изрече небрежно Трикси, защото не желаеше да плаши детето. Връщам се след малко, Крис. Покажи на Орди колко хубаво можеш да четеш тези рицарски истории. Дуелирали са се още 12 годишни, Орди, изрече малкият със страхопочитание. И виж какви огромни мечове са имали. Можеш да ги вдигнеш само с 2 ръце. По-успокоена, че Крис не забеляза тревогата на икономката, Трикси ги остави в детската стая и след като 1000 пъти си повтори мислено, че трябва да се държи смело и достойно, изправи рамене, притвори очи и слезе по стълбите, за да се срещне с 4-мата мъже в приемната. Дошли сме за момчето, каза Хари Гросвенър. Погледът му бе безжалостен. Трикси се закова на стълбите и сграбчи парапета така, че пръстите й побеляха. Той е мое дете. Не можете да ми го вземете. Сърцето й щеше да изхвръкне. Клоарови са дошли, за да го припознаят, прехвърли триумфиращ отговорността Хари. Имам адвокат. Не можете да го направите. Ще ви съдя. Заповедта е подписана от съдия Бенсън. Доведи ни момчето, нареди ехидно Хари, или сами ще си го вземем. За миг се стори, че ще припадне. Как бе възможно законът да е толкова жесток? Той е само на 4 годинки. Доведи го. Гласът му бе толкова студен, че Трикси изпадна в шок, което вля свеж адреналин във вените й. Съзнанието й превключи на бързи обороти и започна да прехвърля възможните варианти. Как ще го отведете от собствения му дом? Не вярвам, че е възможно. Кажи и Прайн, изкомандва Хари Гросвенър.
Много извинявайте, мам, но съм дошъл да се погрижа заповедите на съдията да се изпълнят. Завладяя такъв ужас, че се наложи да поеме дълбоко въздух няколко пъти, преди да успее да проговори. Къде ще го водите, Арчи? До Довър, мам, на парахода за Франция. Идвам с вас. Нужно и бе време да помисли и да намери начин да се измъкне от тази кошмарна ситуация. И дума да не става, отсече Жером Клоер. Нека придружа Кристофър поне до Довър, помоли ги тя. Иначе няма да дойде с вас, без да се вдигне шум. Предполагам не държите да привлечете много възмутени погледи, докато натиквате на сила едно пищящо дете в парахода. Аз мога да направя така, че да не ви създава проблеми. Идеята не е чак толкова лоша, каза Филип. След като веднъж го качим на парахода, ще му осигурим отделна каюта. Докато Жером Клоер обмисляше какво да отговори, Трикси се молеше горещо. Трябваше и време, а дори единият час до Довър можеше да й позволи някаква маневра и някакъв начин да избяга. Пищящото дете наистина ще привлече вниманието, съгласи се Хари Гросвенър, който се вълнуваше само от това, момчето час по-скоро да изчезне от Англия. Нека жената да придружи копилето. Арчи Прайн бе изпълнил немалко неприятни задължения, защото като съдебен пристав бе длъжен да спазва закона, дори тогава, когато законът очевидно грешеше. Но това да надзирава едно съсипано от мъка дете, отнето от майка му от мъже с каменни сърца, го накара да си зададе въпроса дали настоящата му задача все пак не излизаше извън рамките на закона. Добре, тогава, избоботи Жером, ще запушваш устата на копилето. Имаш 10 минути да му събереш дрехите. Благодаря, прошепна Трикси с престорено спокойствие. Ей, сега идваме. Отиди с нея, Арчи, нареди грубо Хари. И не се опитвай да избягаш, предупреди я той. Да, сър. Трикси имитира покорство, но мислено прехвърляше маршрута от Бърлихаус до Довър. Двете пощенски станции, спускането по хълма, дюкяните, фермите и улиците към пристанището. Дори изчака пристава в коридора на горния етаж, като се надяваше, че той ще й даде някаква идея. Наистина съжалявам, прошепна Арчи. Тия са истински главорези, така да знаете. Съдия Бенсън има ли понятие, че Крис е само на 4 години? Попита Трикси и сърцето й се вледени при мисълта за ужаса, който щеше да завладее детето й. Него нищо не го интересува, мам, отвърна Арчи, докато крачеше до нея по коридора. Той няма душа. Ти си баща, Арчи. Как би постъпил на мое място? Бих желал да ви помогна, леди Гросвенър, но аз съм следващият, на когото ще метне въжето на врата. Но ако всъщност не си бил там. Трикси наблюдаваше изписаните на лицето му противоречиви емоции. Тогава могат ли да те обвинят? Считам, че не. Но тия са гадна шайка. По-студени от цица на вещица, с извинение. А онзи високият е същински дявол. Някой от тях има ли оръжие? Само аз, мам. Трикси се усмихна за пръв път. Аз съм много добър стрелец. Познавах баща ви. Няма как вие да не сте добър стрелец. Но не убивайте никого, мам, щото ще имате още по-големи неприятности. И не ще да знам нищо, ваша милост, така че да мога да се кълна в Библията в съда, ако трябва. Арчи, от теб искам само да гледаш настрани за 10 минути, докато си опаковам нещата. Те всъщност казаха само да дойда с вас. Не дадоха други инструкции. Надявам се, че и не очакват една дама да разнася цял арсенал със себе си. Толкова са проклети, че не знам какво да кажа. Ако останеш в детската с Крис, аз ще накарам Орди да го приготви и ще дам няколко поръчки на Джейни. Ако случайно се качат горе, ще съм в съседната стая. Моля те. Имате само 10 минути, мам. Желая ви късмет. Тия наистина са много гадни господа. Арчи се запозна с Крис и след като забеляза пистолета му, детето вече не се интересуваше от нищо друго. Изобщо не забеляза как майка му и Орди се изнизват от стаята. Орди отиде да каже на Кейт да опакова дрехите на Крис, Джейни бе изпратена да доведе Уил от конюшнята, а в това време Трикси, паникьосана и ужасена, изтича в стаята на баща си. Никой не я ползваше, откакто беше починал, и във въздуха все още витаеше някакво странно усещане за присъствието му. За един кратък миг изпита невероятна носталгия по семейството си. Сега трябваше сама да се бори едновременно с Гросвенърови и Клоерови. Но в този момент сантиментите нямаше да й свършат никаква работа.
Спасението бе единствено в собствената й решителност. Извади един куфар от гардероба и отиде до оръжейната на баща си. Като истински колекционер, той държеше оръжията в стаята си, за да им се възхищава. Взе 3 пистолета от витрината, бързо ги зареди и ги сложи в куфара. Последваха ги шепа патрони и 2 ловджийски ножа. За миг се замисли дали да не вземе и малката пушка, но накрая се отказа. Трябваха и само оръжия, които лесно можеше да скрие. Върна се бързо в стаята си и нахвърли в куфара малко лични вещи. Рокля, чисто бельо, 2 чифта чорапи. Остави място и за нещата на Крис, в случай че отвореха куфара. Нямаше още оформен план в главата си, но и беше ясно, че поне за известно време се налагаше да не се появяват в Бърли Хаус. После отвори чекмеджето, за да вземе пари. Погледът ти попадна върху адресите, които и беше оставил Паша. Ръката й застина и вниманието й се прикова от изписания с неговия почерк лист. Грабна го импулсивно, сгъна го на 2 и го пъхна в куфара. Поне за момента не смяташе да стига чак до Франция, Паша не й бе чак толкова близък приятел, а опасността бе твърде непосредствена, за да обмисля нещо далечно. На всяка цена трябваше да се отърве от враговете си, преди Довър. След това тя и Крис щяха да се скрият на север и да стоят там, докато заплахата отмине. Можеше да постъпи някъде на работа като гувернантка. Или като конен треньор, помисли си с усмивка, която поне за миг прогони страха й. Но веднага след това ужасът я обзе с пълна сила, осъзнала жестоката действителност. Затвори куфара и изтича в детската стая. Уил я чакаше в коридора заедно с целия останал персонал. Трикси делово започна с нарежданията. Не можеха да избягат по задното стълбище, защото щеше да го отнесе Арчи, затова Уил щеше да следва възможно най-дискретно каретата с 2 от най-добрите състезателни коне. Трябваше да вземе със себе си пари и бижута. И римските монети на таткови, предложи старият слуга. Трикси се поколеба. Той би продал и душата си за детето, ваша милост, навъси се Уил. И не би пощадил тия монети. Добре, съгласи се тя, жертвайки накрая и последната семейна ценност. Вземи и тях. Ако успея да ви изпреваря с конете, предложи Уил, мога да махна малко дъски от моста точно при Клостервейл. И когато всички излязат да огледат повредения мост. Вие с Крис стойте близо до каретата. Където ще се появиш ти с конете? Дали да не си изкарваме прехраната като горски разбойници, а, Уил, предложи весело Трикси, виждайки светлина на хоризонта. Доколкото разбирам, мислим еднакво разбойнически. Вземи и няколко пистолета, добави хладно тя. Взех. Арчи не може да ни помогне с нищо, но няма и да ни пречи. И по-добре да не пречи. Приятели сме от 50 години. Тръгвайте, нареди Уил. Орди каза, че имате само 10 минути. Трикси кимна. Ще се върнем при първа възможност, заяви тя при повдигнато, тъй като не искаше да оставя със сълзи в очите хората, които и бяха като семейство. Кейт се опита да се държи храбро, но брадичката й потрепери. Гледката на нейното момиченце, което не по своя воля се бе превърнало в силна жена, едновременно я караше да се гордее и я натъжаваше. Джейни обаче не успя да сдържи сълзите си, тъй като бе твърде млада за подобен удар. Орди изрече само. Ние ще се грижим за Бърли Хаус, докато ви няма, миси. Бог да е с вас. Трикси ги прегърна един по един, след което ги отпрати, влезе в детската стая и каза на Крис, че отиват на екскурзия до Довър. После го хвана за ръка и докато вървяха към гостната, го заплесваше с приказки за нещата, които ще видят. Сама носеше куфара си, а Арчи ги следваше с чантата на Крис. Когато видя мъжете, детето се притисна до майка си, наполовина скрито зад полата й, сякаш долавяше злите им помисли. Жером отпрати Трикси и Крис с рязко движение на главата и всички излязоха в пълно мълчание. След като му прошепна нещо, Хари Гросвенър се качи на коня си и си тръгна, без дори да погледне към 4-годишното момченце, което обричаше на мизерия. В каретата никой не продума нито дума. Филип захърка, а Жером зяпаше през прозореца. Трикси наблюдаваше как познатите места се изнизват покрай тях и броеше минутите, които им оставаха до моста. Преди да се качи при кочияша, Арчи бе сложил куфара и най-отпред в багажното отделение. Не беше посмяла да помоли да го оставят в купето и сега се опитваше да си представи мислено разстоянието от седалката си до него. Безмълвно преценяваше секундите, броя на стъпките и какво да каже на Крис, за да не се оплаши. Опита се да изглежда спокойна.
Кой би си помислил, че ще й се наложи да се бие за живота си заради Тео? Той бе предложил утеха в момент на най-дълбоко отчаяние, след като 3 години не бе познала нищо друго, освен грубости. Бе самото въплъщение на свободата и радостта тогава, когато тя се бе отказала от всякаква надежда. А сега, заради парите му, мъжете, седнали срещу нея, искаха Крис да умре. Знаеше какво означава сиропиталище, защото в пресата периодично избухваха скандали и излизаха наяве всички позорни подробности около тези гнезда на жестокостта. Но справедливото обществено възмущение скоро заглъхваше и бизнесът с погубването на нежелани деца продължаваше, а публичните разкрития само временно раздвижваха застоялата повърхност на обществената съвест. Трябваше да стигне до пистолетите си, независимо по какъв начин. Двете малки крайпътни села се изнизаха до прозорците на каретата. После плавно се спуснаха към Клостервейл. Пулсът ти се ускори. Още половин миля? Не след дълго чу натискането на спирачките и скърцането на колелетата, които се мъчеха да удържат тежестта на каретата. Возилото се люшна и разбуди хъркащия мъж. Блестящата му плешива глава се надигна. Зачервен от съня, той примигна на слънчевата светлина. Къде сме? Измърмори сънено. Все още в тази забравена от Бога страна, просъска брат му и вечно смръщеното му лице се свъси още повече, след като погледна през прозореца към стръмнината. Кочияшът да гледа да удържи това нещо. Интонацията му разбуди Филип напълно. Той внезапно подскочи на седалката, наведе се и също надникна през прозореца. Дали да не слезем, прошепна боязливо. Имай малко смелост, за Бога. Резкият отговор изчерви още повече Филип. Що ли не си останах вкъщи? Заяде се той. Пък ти си демонстрирай какъв си куражлия. Което може да се каже и за всичко останало. Не виждам какво чак толкова правиш. Момчето можеше да бъде доведено в Франция от всеки. Не, не от всеки. Трябваше аз да го свърша, както вършат всичко, докато през това време някои хленчат и се оплакват. Млъквай, да те вземат дяволите. Внезапното пътуване бе изнервило и двамата и настроението на Филип Клоар не бе по-добро от това на брат му. Той замълча и се нацупи като несправедливо наказано хлапе. Клоарови май всеки момент ще се хванат за гърлата, помисли си Трикси. Не бяха никак единодушни. Незначително предимство, но си струваше да го има предвид. Най-после каретата стигна до склона. Дланите й се изпотиха, сърцето й се разтуптя. Разбираше, че това навярно е единственият им шанс за свобода. Трябваше да успее. Псовните на кучияша предизвестяваха неприятност. С цялата си душа се молеше да е така. Малко след това каретата спря. Реши, че Уилси беше свършил работата и безпокойството й намаля. Следващите няколко минути трябваше да протекат по план. Жером Клоар свали прозореца, наведе се през него и изкрещя. Какво става, мамка му? Мостът е повреден, извика кучияшът. Жером изруга, прибра глава, отвори вратата и слезе. Трикси затаидах и зачака Филип да последва брат си, но той не помръдна. При цялата изнервеност, не й хрумваше нищо умно, с което да го прилъже. Мозъкът й бе блокирал. Филип си оставаше разплут въгъла, скръстил ръце върху шкембето си и свил обидено устни. Трикси трескаво пресмяташе как да го раздвижи. Имате ли нещо против да изляза да видя какво става? Попита тя накрая, тъй като не можеше просто да седи и да гледа как единствената възможност и се изплъзва. Посегна към вратата. Ела, Крис. Опита се да говори спокойно, сякаш бяха излезли с приятели на пикник. Ела да видим какво е станало с моста. По-добре не го правете, измърмори Филип. Искате да кажете, че брат ви не би ме пуснал да изляза? Запита тя невинно. Аз няма да ви пусна, отсече грубо Филип и се поизправи на седалката за повече авторитет. Трикси задържа ръката си на дръжката на вратата, като се чудеше дали ще посмее да скочи заедно с Крис, дали Филип ще успее да я спре и дали по-големият брат не е достатъчно наблизо, за да осуети бягството им. Наблюдавай жената, извика Жером от към моста с нетърпяща възражение интонация. Пази си я сам, измърмори Филип. Положи глава на кожената облегалка и затвори очи. Спасена от раздора между братята, помисли си с благодарност Трикси и отвори вратата. Погледна към моста и прецени на око разстоянието до Клоар. Беше на около 50 метра и гледаше към реката. Обърна се, взе Крис, скочи на земята и изтича зад каретата.
Милият Арчи, помисли си тя, беше оставил куфъра и най-отгоре. Извади го и прошепна. Уил идва да ни вземе. Криз висеше на врата и Трикси го прегърна още по-здраво. Нито думичка. Ще играем на войници и на разузнаване. На шпиони ли? Много важна шпионска мисия. Ако успеем, лично кралят ще ни награди. Ще мълча, обеща детето и затегна хватката си около врата й. Трикси отвори куфъра и извади заредения пистолет. На ваше място не бих го правил. Сърцето й се качи в гърлото. Обиденият и нацупен Филип я гледаше. Останете си на мястото или ще стрелям, предупреди го тя с надеждата, че звучи достатъчно заплашително. Няма да стреляте. Дотук с заплашителността. Жените не стрелят, само успокои се той. Подяволите! Всеки с капка мозък би проявил някаква предпазливост при вида на пистолет, без значение кой го държи. Но може би наистина нямаше да може да стреля, защото така щеше да предупреди брат му. От друга страна обаче, ако не стреляше, с Крис отново щяха да се окажат пленници. Не се шегувам, увери го Трикси с намерението да спечели малко време. Ако се приближите, ще стрелям. Че ти дори не знаеш как се стреля с това голямо и тежко нещо. Филип пристъпи към нея. Бъди разумна и го махни. Трикси си припомни съвета на Арчи да не убива, а само да обезврежда, и натисна спусъка. Изстрелът бе заглушен от воя на Филип, който отекна в долината, огласи небето и почти стигна до Лондон. Но Трикси не му обърна никакво внимание, тъй като вече тичаше към дърветата край пътя. Джером Тутък си се обърна и се втурна след нея. Големият, обут в ботуш крак на Арчи обаче се оплете с неговия и той се изтърколи с главата надолу по склона. Простете, сър, извини се Арчи и му протегна ръка, за да се изправи. В този миг обаче отново се подхлъзна и се стовари върху него с цялата си тежест. Скапан смутеняк. Изкрещя Джером и лицето му така почервеня, че Арчи си помисли, че ще получи удар пред очите му. Разкарай се от мен. Арчи хвърли един поглед към хълма, зърна приближаващия се към каретата Уил и се облегна върху гърдите на Джером с всичките си килограми. Мамка ти. Опита се да си поеме дъх Джером. Привидно, за да се изправи, Арчи забила катя си в гръдната му кост. Конете наостриха уши от писъка, който предизвика и лека усмивка у кочияша, изтърпял вече на собствен гръб злобата на Джером от довър насам. Слава Богу, задъха се с огромно чувство на благодарност Трикси, застанала на ръба на пътя, докато Уил пришпорваше конете към тях. Помисли си, че чудеса наистина стават. Дръж се, съкровище, прошепна на Крис. Уил вече идва. Само след миг му подаде детето, а самата тя се метна на другия състезателен кон. Като млад Уил бе виртуозен жокей, а Трикси още 10 годишна бе възприела от него всички тънкости. Затова двамата препуснаха като вятъра и след минути Клоарови изчезнаха от погледите им, а на следващия кръстопът и от живота им. Трикси спря, за да реши в коя посока да поемат, и каза. Ще се чувствам по-сигурна на юг, а и така ще съм си по-близо до дома. Да, но и те очакват, че няма да тръгнете на север. Уил разговаряше с същата спокойна интонация като господарката си, защото внимаваше да не изплаши момчето в ръцете си, което възприе бясното препускане като поредното приключение в един изпълнен с преживявания ден. След като обсъдиха накратко възможностите, решиха все пак да тръгнат на север и след няколко часа групичката навлезе в Рамсгейт. Наеха стай в гостилницата на брега под измислени имена и докато Крис си играеше с един дървен кораб, оставен от предишен наемател, преброиха с какво разполага Трикси, за да живее. Сумата бе ужасяващо малка, а изплащането на следващата пенсия от баща й предстоеше чак след 2 месеца. Монетите ще спасят положението до тогава, каза Уил. На нас в Бърлихаус не ни трябва нищо. Трикси обаче осъзна, че дори да продадяха монетите, пак се налагаше да започне работа. Ще трябва да си намеря работа, изрече гласно тя. За жена с дете не е толкова лесно, отбеляза Уил. И всичко сякаш замря за миг, биенето на сърцето й, плискането на вълните под прозореца, ритъмът на цялата вселена. Затова пък изобщо не се сетих. Пое си въздух. Съвсем наивно бе сметнала, че млада жена като нея, с добро образование и благороден произход, би намерила работа като гувернантка, компаньонка на дами, болногледачка или икономка. Но с дете на шията. Аз ще остана и ще си намеря работа, заяви твърдо Уил. Не,
Няма кой друг да се грижи за конете. Отглеждането на чистокръвни коне бе един от основните доходи на домакинството й. Когато продадяха някой състезателен кон, в Бърлихаус разполагаха с пари поне за 6 месеца напред. Можем да поискаме помощ от паша, предложи тогава тихо Уил. Не, Уил. Не го познавам чак толкова добре. Унизително е. Той искаше да ви помогне, преди да си тръгне. Така поне каза. И какво още каза? Попита Трикси, защото се сети за тайните разговори между паша и Уил. Беше загрижен. Заради Гросвенерови и Клоарови. И се оказа прав, измърмори ядно слугата. Каза ми да пратя да го повикат, ако някога се окажете в беда. И наистина го мислеше, миси. Намеренията му са били благородни, убедена съм, но предпочитам да не падам на колене пред паша Дюра. Няма да ме разбереш. Той постоянно бе обграден от жени, които му искаха услуги, сексуални и всякакви други. Краткото и посещение при модистката я бе уверило в ролята му на благодетел. Ще се оправя сама. Гросвенерови няма да отстъпят. Като че ли имаше нужда да й го напомня. Тази мрачна мисъл непрекъснато я потискаше. Дори Клоарови да напуснеха Англия, дори да успееше някак да свързва двата края с Крис далеч от Бърлихаус, перспективата да се завърне необезпокоявана вкъщи бе твърде мъглява. Дай да видим дали можем да продадем тези монети, изрече тя рязко. След това ще мисля за поредния проблем. Изведнъж всичко и се стори по-страшно, отколкото можеше да понесе. Тъмно бъдеще, непосредствена заплаха за сина й, мизерия далеч от дома. Денят беше отвратителен, Уил, прошепна Трикси и умората изведнъж я надви. Точно в този момент не мога да се справя с нищо повече. Ще кажа да донесат обяда, изрече бързо слугата, а утре ще потърся купувач за монетите. Не се притеснявайте, миси. Ще се справим. На сутринта Уил не само намери купувач, но и взе в свои ръце задачата да изпрати на оставения му от паша адрес писмо, в което описваше последните събития и го молеше за помощ. Един капитан на лодка обеща да отнесе писмото в кале още на следващия ден. После убеди Трикси да не започва да си търси работа веднага, поне докато той не се върне в Бърлихаус и не разбере нещо за намеренията на Гросвенерови. Надяваше се, че междувременно паша ще получи писмото и ще отговори. Накрая, за да не предизвика никакви подозрения, в случай че Клоарови или Гросвенерови бяха организирали издирване, си тръгна, като обеща да се върне след седмица. Следващите дни протекоха в размисъл и тишина. Единствената грижа на Трикси бе да забавлява Крис. Купи по още един комплект евтини дрехи и за двамата. Гледаше да не харчи много. Взе и малко нови играчки, както и няколко книжки, които Крис много хареса. Когато не издържаха да стоят затворени в малката стаичка, се разхождаха по брега. На два пъти си купиха ябълков пай от сладкара и седнаха да го изядат на кея, докато наблюдаваха прилива. Но спокойствието им не продължи дълго, защото, когато се прибираха в стаята си след обеда на третия ден, съдържателят привика Трикси и каза, че е дошъл пратеник от Бол-стрит и е разпитвал за тях. Търсил жена и 4-годишно дете. Описанието отговаряло на тяхното. Говореха за отвличане на дете, прошушна съдържателят, но вие не приличате на похитителка, мам, затова сметнах, че ще е добре да знаете. Той и намигна. Жената и аз разбираме от хора, все пак въртим това място от 20-на години. Явно момчето не се бои от вас. Но все някой в града може да се поблазни от наградата. При думата награда Трикси пребледня. От колко време е в града този пратеник? Вече пресмяташе колко й остава, докато я разпознаят. Отскоро. Разпитвал първо в хотелите в центъра. Мам, ако ви трябва превоз до континента, предложи и той тихо, познавам човек, който може да ви помогне. Предложението я шокира. Нима приличаше на престъпница, която трябваше да бяга от Англия, но трезвата мисъл надделя над първоначалната реакция и Трикси осъзна размера на опасността. Пратениците от Бол-стрит бяха ловци на глави, а по петите и ги бяха пуснали или Гросвенерови, или Клоарови. Очуди се на хладнокръвието, с което прие ситуацията. Като страничен наблюдател, отхвърляше възможности една по една толкова дистанцирано, че за миг се зачуди дали от истерия не бе преминала в кататонична летаргия. Докато се върнеше Уил, щяха да минат доста дни, затова трябваше да се справи сама. Щеше ли да намери друг скришно място в Англия? А ако избягаше в Европа, Клоарови нямаше ли да я открият още по-лесно?
За къде ще отплава приятелят ви? Сякаш отговорът щеше да реши дилемата. За Кале, мам. След 2 часа. Това бе много близо до Париж. И до Клоарови. И до Паша. Замисли се тя с тиха носталгия, която я удиви. Какво можеше да очаква от мъж с неговото реноме? Какво щеше да каже той, когато се озовеше пред вратата му? Представата за шокираното му изражение потисна първоначалния импулс. Невъзможно. Не можеше да иска от него да се погрижи за нея, сякаш и бе задължен. С Крис щяха да намерят убежище в Англия. Ето го, мам, извика тихо съдържателят, сочейки през прозореца към високия як мъж, който се беше запътил към гостилницата. Как да открия приятеля ти? Решението бе взето на секундата. Жена ми ще ви покаже. Дръпна я от прозореца. Побързайте. В кухнята припряно се разбраха съдържателят да задържи с приказки ловеца на глави, докато жена му преведе Трикси и Крис по страничните улички към пристанището. Ще ви донеса нещата възможно най-бързо. Когато дойде моят човек, Уил, кажете му, че съм отишла при Паша. След малко двете жени и Крис вече тичаха по тесните улички. Глава 8. По времето, когато Трикси и Крис отплаваха от Рамсгейт, Паша тъкмо акостираше в Навпилия. Бързата корвета от флота на Дюра в Марсилия се придвижи за рекордно време, а новините за поражението на гърците при Кромиди стигнаха до него още преди да отплават. Возеше със себе си 2 топа, 6 оръдия, 6000 пушки, байонети и амуниции, както и медикаменти и 2 хирурзи, които щяха да работят в лазарета, който Паша финансираше в гръцката столица. И най-важното, беше взел 6000 долара в испанско злато. Крепостта Навпилия бе пълна с наемници. В Гърция от миналата година насам щедро се изсипваха военни подразделения от Англия. Всеки мъж с някакво обществено положение се беше само обявил за началник на въоръжена група. Освен тях по улиците дефилираха и стотици цивилни, следвани от пъстри шотландски полички. Изобщо навсякъде гъмжеше от галантни младежи в живописни одежди и с богато инкрустирани оръжия. Имаме си цял куп фанариоти, аптекари, чиновници и бръснари, които се правят на войници, махна с неподправено отвращение към преминаващия апарат ординарецът на Паша. Дойдоха да забогатяват шивачи Чако Тянина и Солун. Някой от тези контета има ли изобщо намерение да излезе от града и да отиде на фронта? Запита язвително Паша. Защо, след като им се плаща и им се дава порцион като на наемници фантоми, да не се разхождат наоколо с конярите и свирачите? Пазарите в Триполица, Навплион, Мисалон Диатина са наводнени с бродирани жакети, позлатени атагани и инкрустирани с сребро пистолети за всичките тези оперетни войници. Добре поне, че лондонските брокери не са единствените, които забогатяват от английските заеми, отбеляза цинично Паша. Ибрахим не го ли е срам този път да доведе дисциплинирани наемници? Обучени от ваши, френски офицери, ефенди, каза младият кипърец. Те не са за подценяване, защото не са като арабите, които се разбягваха още при вида на гръцките войници. Макар че президентът Кондориотис все още не иска да възприеме този факт. Преди месец се покачи на отрупаната си с злато арабска кобила и с 6 коняри отпред премина като някакъв генералисимус. След него се влачеше цяла тълпа секретари, охрана, свирачи и съветници и му отдадоха чест с топовни изстрели от укрепленията, от горната крепост и от корабите в пристанището. Няма нужда да ти казвам, че стоеше на седлото като чувал с сено, защото е ужасно дебел. Трябваше непрекъснато да го крепят 2 коняри. Упражнението му се сторило страшно изнорително. Ездата до Триполица му отнела 3 дни. Паша вдигна вежди, защото градът бе само на 50 км. А генералите му? Доктор Мавро Кордатос ли имаш предвид? Или Скурти, онзи възрастен моряк, когато той направи генерал-лейтенант? Исусе, кой тогава се бие? Не е президентът. След като отсъства 2 седмици от Навплион, без дори да е припарил до врага, той се разкая за тази си смелост и се върна обратно. А какво става при Наварино и Неокастрон? Паша знаеше, че в края на февруари Ибрахим беше дебаркирал южно от 2-те крепости. Още се държат. Там е Макриянис с Бейзада и Атракос. Паша се засмя. Изглежда ще трябва да прекарам пушките през Египетския залив. Макриянис сигурно вече изнемогва. С младия военачалник бяха връстници и приятели от първата кампания през 1821 година.
При състоянието на турската артилерия, дори флотата на Ибрахим няма да е проблем. Амяло ли се в залива с 30 кораба? Добре. Ако вятърът позволи, отплаваме още тази нощ. А сега, Никос, заведи ме при Гюстав. В Ксанти бяха разбрали, че са го пуснали от затвора. Спасил се е на косъм от смъртта, така чух. Един месец в подземията е много време, ефенди. Жив е само благодарение на Божията милост. Другите, които са били с него, ги избесиха на пазара в превеза. Ти беше ли с Одисей, когато е измъкнал Гюстав? Бяхме 10 човека. Трябваше да го пренесем през турските постове. Одисей ни беше казал, че Гюстав е толкова отслабнал и изтощен от изтезанията, че е на прага на смъртта. Смъртта и мръсотията в затвора били непоносими. Затворниците пъхали носовете си в ключалката на вратата, за да дишат чист въздух. Тъй като му бяха известни турските методи за мъчения, паша се намръщи. Ще оживее ли? Никос кимна. Прескочи трапа и вече се възстановява. Благодарение на теб. Дипломатите действаха твърде бавно и предпазливо, консулът се боеше, че ако измъкне Гюстав, Исмаил бей ще го обеси за ташаците. Но парите винаги помагат при турците и албанците. На Исмаил бей дадохме 5000 гроша, за да не тъжи за някакъв си затворник. Кога ще може да се прибере вкъщи? Най-вероятно след 2 седмици. Но докторите в лазарета са против. Има дълбоки рани на краката от прангите. Когато обаче паша пристигна в лазарета, Гюстав успя дори да се усмихне. Мари ще се радва да те види поне цял, изрече весело приятелят му. Тя бе тази, която се погрижи да бъдеш спасен. Както и ти, твоите хора и твоите пари. Благодаря ти. Гласът на Гюстав бе немощен и след спадането на отоците се виждаше колко е отслабнало тялото му. Дълбоко хладналите му очи издаваха предпазливост, която паша до сега не беше забелязвал. Никос ще се погрижи да се прибереш у дома, веднага щом докторите разрешат, заяви той и седна на края на леглото, изпълнен със съчувствие. Радвам се, че си жив. Мари също ще е много щастлива. Страхът в погледа на Гюстав се замени с топлота. Единствено мисълта за нея ме спаси в оня ад, прошепна той. Казах и, че като се прибереш, ще я научим на ветроходство. Смяташ ли, че е възможно? Пошегува се паша. Гюстав се позасмя. Май няма да ни стигне цял живот. Но е сигурно, че ще ни прати на дъното на реката. Като я видиш, и кажи, че не съм забравил обещанието си. Аз заминавам за Наварино. Ще предам на Макриани с много поздрави от теб. Предполагам, вече си чул, че наемниците на Ибрахим нямат нищо общо с армията на султана. И за разлика от тях са съвсем реална заплаха. Благодарение на офицерите французи. Не е лесно да стреляш по сънародници. Гюстав помръдна глава на възглавницата в знак на отрицание. Не и когато се сражават на страната на турците. Очите му се насълзиха. Ужасяващият спомен не излизаше от съзнанието му, мъртвите му приятели безпокояха сънищата му. Самата предпазливост съм, увери го паша. Не се притеснявай за мен. Никос ще следи да изпълняваш всички предписания на докторите, защото Марите чака с нетърпение. Като се прибера в Париж, ще се оженя за нея, а семейството ми да си гледа работата. Хубаво. Тя те заслужава. А сега ми пожелай късмет, защото отивам да видя дали мога да помогна с нещо на Макрианис. Кажи му да избие няколко турчина от мое име, прошепна Гюстав. Убеден съм, че ще го стори с удоволствие. Искаш ли уши? Погледът на Гюстав проблесна. Подобава ми да съм цивилизован, затова ще ти отговоря отрицателно. Паша вдигна рамене. Ако си промениш мнението, Макрианис винаги има известно количество под ръка. Докосна положената върху одеялото немощна ръка на приятеля си. Оправяй се, молно ми, и Бог да е с теб по пътя за вкъщи. По бузата на Гюстав се търкулна сълза и потъна в тъмната му брада. Дължа ти живота си. Не, прошепна паша. Оказал си се достатъчно силен, за да оцелееш. Това не е във властта на всеки. Потупа го по ръката и стана. Ще ме поканиш ли на сватбата? Запита с усмивка. Ако оживееш. Такова ми е намерението. Козирува и излезе. Когато на сутринта корабът на паша стигна до залива на Наварино, в него вече имаше 50 египетски съда, но той беше прехвърлил пушките и амунициите на една лека гръцка гемия.
Бризът изпъваше белите платна и корабът се промъкваше между тромавите фрегати, които в продължение на около миля се опитваха да го обстрелват. Но не му нанесоха никакви значителни повреди, така че стигна безпрепятствено до обсъдената гръцка крепост. Това само по себе си говореше за състоянието на турската морска артилерия. Макрианис излезе от окопите и го посрещна с крепка прегръдка и широка усмивка. Ако турците се научат да прицелват оръдията си, ще трябва да се прибираме по селата. Измина почти година от последното ти идване, паша бей. Господ явно е милостив към грешните си чада, щом като и двамата сме още живи. Както виждам, дори Колет и Сикурас не успяха да те пратят на бесилото за тази една година, пошегува се паша. Проклети да са, измърмори Макрианис. Толкова са алчни и двамата. Но докато те се бият един с друг, някой трябва да се сражава с арабите. Донесъл съм ти малко пушки, за всеки случай. Младият воин се усмихна. Огледай се, паша бей. За да спечелим, ни е нужно нещо повече. Стените са порутени и нямаме вода, а Ибрахим ни диша във вратовете и е готов да ни нападне всеки момент с 10 000 войска. Вие колко сте? 1600. Но никой няма да си тръгне. Потопих и младиите, за да не могат да избягат. И как не те убиха? Румелийците застанаха зад мен. Единствените боеспособни войски на Гърция бяха вълнонаемните банди, които сами избираха главатарите си. Партизанската война наистина бе донесла успехи през последните 4 години, но срещу некомпетентните командири и войски на султана. Ибрахим и войните му обаче бяха нещо съвършено различно, защото бяха обучени от дисциплинирани френски офицери. Те напредваха в Наполеонов строй, стреляха по команда и бяха въоръжени с байонети, а кавалерията изчакваше удобния момент и да унищожаваше противника. От дебаркирането си през февруари насам, Ибрахим на два пъти бе влизал в схватка с значителни гръцки сили и двата пъти ги беше разбил. От ден на ден Наварино ставаше все по-неприятно място за живот. Оръдията, бомбите и минохвъргачките на Ибрахим не даваха миг спокойствие. А французите превръщаха крепостта в развалини. Така че, освен да стрелят по противника, защитниците денонощно се опитваха и да поправят разрушенията. Водната дажба бе 7 драма и изтощените войни с нетърпение чакаха да пристигне обещаното 6000 подкрепление. Но гръцките главнокомандващи, разкъсвани от противоречия и интриги, си стояха в безопасност в Гърция, наблюдаваха Наварино през биноклите и не си помръдваха и малкия пръст. Лагуната бе задръстена от удавени, които се носеха по водата като жаби в блато по острова и в крепостта навсякъде се въргаляха трупове. Но помощ не идваше. Ибрахим в същото време свали оръдията от корабите и нападна призори. Бранителите удържаха натиска. Сражението продължи цял ден и цяла вечер, докато накрая около полунощ турците се измориха и престанаха да стрелят. Ибрахим изпрати двама парламентьори да искат капитулация, но гърците отказаха да се предадат, решени да се бият до последния човек. През следващите дни той още два пъти праща хора, но и те се върнаха с същия отговор, което го постави пред дилема. Тъй като желаеше да не ожесточава гърците, а да ги направи свои поданици, беше решил да постъпи почтено с този гарнизон и така да улесни бъдещите си завоевания. И ако не беше английският лекар Юлиус Милинген, който, за да спаси собствения си живот, предаде крепостта като осведоми Ибрахим за липсата на вода и храна, хората вътре може би щяха да го заблудят за силите, с които разполагаха. След като научи за окаяното им положение, Ибрахим струпа на брега още войски и ги разпредели около целия форт, докато в това време Макрианис и хората му подсилваха отбранителните съоръжения и се подготвяха за поредното нападение. Призори бе изпратен последният парламентьор, който запита защитниците дали ще капитулират. След предателството на Милинген мнозина бяха изгубили надежда. Нямаше храна и вода. На привършване бяха и мунициите. След гласуване решиха Макрианис и паша да отидат да преговарят за условията на капитулацията. Ибрахим ги приева в великолепната си шатра. До него стояха двама ординарци, които крепяха ръцете му церемониално вдигнати като израз на величие. Но тлъстото му туловище и сипаничавото лице изобщо не допринасяха за подобно внушение. Откъде идвате? Попита той. От Румелия, отвърна Макрианис. От Навплион, обясни паша на гръцки. Агентите ми ме осведомиха, че си французин,
Прекъсна го Ибрахим, макар че приличаш точно толкова на разбойник, колкото и останалите. Защо не работиш за мен, вместо за тези хайдуци? Ще ти давам 100 пиастра месечно. Аз имам 200 френски офицери. Негово височество е твърде любезен, отвърна вежливо паша, но аз съм привързан към Макриян и си шегичките му. И през последните дни ли се шегува, Геор? Иронизира го Ибрахим и огледа покритите му с барут дрехи, отслабналото му тяло и изпитата от глад небръсната физиономия. Позабавлявахме се, отвърна непринудено паша. Достатъчно ли се позабавлявахте, че сте дошли да говорим? Имаме поръчение от останалите, намеси се Макриянис. Някои от тях още не са готови да умрат. Въпреки че паша бе и аз бихме предпочели да минираме и да вдигнем във въздуха както твоята войска, така и себе си. Какво искате? Запита Ибрахим, тъй като не за пръв път виждаше смели мъже и знаеше, че ако решат, могат да му причинят значителни загуби. Да ни извозят европейски кораби. Преговорите се проточиха 2 дни, докато условията станаха приемливи и за двете страни. Ибрахим настояваше да ги извози със собствените си кораби. Това обаче не бе приемливо за гърците, които изобщо му нямаха вяра. Кой щял да плати, и натеше се Ибрахим. И какво щяло да стане с оръжията? Освен това бил чул, че в крепостта имало 2 хубави жени, искал ги. Макриян и си паша преговаряха дълго по всяка точка и дори когато всички спорни въпроси бяха уточнени, Ибрахим се опита да провали споразумението, като задържа 2 групи гърци и не им позволи да се качат на корабите, както беше уговорено. Макриян изведнага обгради с хората си турците, които бяха слезли на острова, за да наблюдават капитулацията. Затвори портите и ги задържа като заложници, заплашвайки, че ще бъдат изядени. Наложи се самият Ибрахим да отиде на кондо портите и да обещае да спази споразумението. Веднага щом английските кораби с защитниците на Наварино пристигнаха в Навплион, на Макриян и си хората му бе наредено да завземат и укрепят Лерна. След като вдигна обсадата над Наварино, Ибрахим, без да губи време, започна кампания за завладяване на Пелопонес. Главнокомандващият Колокотронис бе изпратен да го причака в прохода Леондари и с него заминаха всички, които можеха да носят оръжие. Колокотронис обаче напусна поле сражението, още щом видя първия рабин, изрече с отвращение току-що завърналият се от срещата си с министъра на войната Макриянис и се стовари в креслото в спалнята на паша. Ибрахим мина през прохода, без да се чуе нито един изстрел. Нашият Колокотронис е специалист по подклаждане на граждански войни и размирици, но не му стиска да си изложи задника на турците. Какво пиеш? Паша се беше разположил в леглото с запотена чаша в ръка. Водка с лимонада. Тази седмица Никос посрещна 1 кораб с алкохол от Одеса. Сипи си. Посочи му гарафите на масата. Ще успееш ли да стигнеш до Лерна на време? Говори се, че Ибрахим вече е наблизо. Тръгваме след час. Само да си пийна като хората. Навън беше невероятна жега и двамата почти припадаха от изтощение. Хъпни нещо, предложи му паша. С удоволствие, а след това, Наварино. Не знам дали и родната ми майка ще ме познае. Ти изплаши ли гаджетата си? И двамата приличаха на изпостелели вълци. Нямам време за гаджета, отвърна нехайно паша и отпи. Макриян издигна поглед от лимонадата, която си наливаше. От колко време сме в Навпилия? 12 часа ли ще станат? Веждите му се извиха въпросително. Ако някой ме беше попитал, щях да се обзаложа, че паша бе и вече се е задействал по въпроса. А ти? Прекъсна го паша, тъй като нямаше желание да обсъжда безразличието към жените, което го бе обзело, след като напусна Кент. Твърде съм слаб сега, отвърна приятелят му. Нека се поохраня, пък ще видим. Ако Ибрахим постигне целта си, до 1 седмица може и да не сме живи. Значи ще погина несъгрешил, усмихна се Макриянис. Имаш ли нещо против да дойдеш с нас при Милс в Лерна? След като се навечерям, искам още едно от великолепните ястия на Тула, преди да се срещна лице в лице с ангела на смъртта. Ти си пълен неверник, паша бей. Макриянис придърпа стола си към леглото. Не, реалист съм. Колко човека можеш да събереш на първо повикване? Гъркът вдигна рамене. 200. Паша се разсмя. Исусе, ордите на Ибрахим просто ще ни прегазят. Няма кой, отвърна простичко Макриянис, седна и вдигна крака на леглото.
Паша се усмихна тъжно. Прав си. Ние сме последната надежда. Ще гледам ятаганът ми да е добре наточен за пикника. Когато Трикси и Крис пристигнаха в Париж и намериха дома на Паша, вратата им отвори Иполит, който веднага я позна и се усмихна. Господарят Паша не е вкъщи, но заповядайте, влезте. Трикси се озърна през рамо за пореден път, откакто бяха отплавали от Рамсгейт, и след като не видя никой по улицата, влезе с лека въздишка на облегчение. Господарят е извън града, обясни Иполит, но нареди, ако се появите в Париж, да ви посрещнем. Скоро ли ще се върне? Боя се, че не, милейди, отвърна прислужникът и пое куфърчето й. Отплава за Гърция. О, не! Заляя вълна на отчаяние. По пътя бе обмислила всичко и Паша се бе оказал единственото им спасение. Той нареди да ви настаним, милейди, обясни бързо Иполит, виждайки разочарованието й. Нека ви отведа в кабинета на Вато, а след това ще пратя да повика Джул. Той управлява домакинството, когато господарят отсъства. Паша надалеч ли е заминал? Обади се Крис, увиснал на ръката на майка си. Да, съкровище. Трикси се опита да запази спокойствие, макар че светът около нея се рушеше. Хайде да идем при него, мамо. Аз го харесвам. Той ми носи играчки. Дърдоренето на хлапето и помогна да приеме някак поредното разочарование от съдбата. Боя се, че Паша е твърде далеч, а ние не можем да пътуваме толкова дълго. С нашите ограничени средства, добави тя на ум, тъй като парите им почти се бяха стопили след прибързаното напускане на Англия. Хайде, съкровище, поткани го Трикси и тръгна към Иполит, който стоеше на вратата на кабинета, да видим какво ще ни каже Жул. Жул я приветства любезно. Добре дошли в къщата на Мосю Дюра. Моля ви, чувствайте се тук като у дома си. Да ви приготвим ли нещо за хапване? Да, благодаря. Крис е гладен. Откакто напуснахме Англия, никъде не сме сядали да хапнем на спокойствие. Паша дълго ли ще отсъства? Попита тя, защото това бе единственото, което я интересуваше за момента. Никой не знае, милейди, но предполагаме, че ще остане на бойното поле поне няколко месеца. За нас обаче ще е удоволствие да се настаните тук, докато се върне. Невъзможно, реши Трикси, та тя бе почти непозната за тези хора. Не знам. Не знам дали. Защо първо не се нахраните, а след това ще го обсъдим. Синът ви вероятно ще хареса колекцията от кораби на господаря и ще ни даде възможност да поговорим. Благодаря. Много ви благодаря, отвърна тя и се усмихна признателно на нисичкия очилат мъж с посивяла коса. Крис наистина много се интересува от кораби. След като се нахраниха и детето се заигра в библиотеката, Жул поднесе чая и поиска позволение да седне с вежливостта на човек, запознат много добре с социалната иерархия. Поклони се, след като тя му разреши, и се настани. Любезно обаче отклони поканата да си налее чай, тъй като това бе твърде фамилиарно и противоречеше на етикецията. Господарят Паша би желал да се възползвате от гостоприемството на дома и персонала му, колкото време ви е удобно, милейди, започна той и наля чай, след което сложи две бучки захар, сякаш Паша и за това бе оставил инструкции. Така че сме на ваше разположение. Тактично не я осведоми за писмото на Уил, което бе пристигнало предишния ден. И че в кантората на Дудо вече знаят за случая. Аз не знам. Какво точно ви е разказал Паша? Като негов майордом, милейди, аз се грижа за всичко в най-големи подробности. Така че, следвайки задълженията си и изпълнявайки неговите заповеди, съм изцяло на ваше разположение. Колко мило от негова страна, изрече Трикси и почувства как гърлото й се стяга и от почтителността на Жул, и от благосклонността му. Не знам как да ви го кажа, но аз се боя за живота на сина си. Макар че, щом Паша не е тук, всъщност. Чудех се дали ще ви е удобно да ме свържете с Шарл Дудо. Позволих си да се обадя в кантората му, веднага щом пристигнахте, осведоми я Жул. За съжаление ми съобщиха, че Мосю Дудо е на почивка в Копенхаген. Копенхаген. Възкликна Трикси. Точно така реагирах и аз, милейди. Твърде необичайно направление. Очевидно приятелката му е пожелала да я придружи за пролетното и пазаруване. Щял да се върне след две седмици. Може да се окаже твърде много време. Паша би ли сметнал за нахалство от моя страна, ако се свържа с родителите му? Оставил ми е и техния адрес.
Ще ми се да бях вестител на по-добри новини, милейди, но възрастните дюра са на лятната си вила в Сибир. О, господи! Почувства се жалка и самотна. Тъкмо се надяваше, че мъчителното странстване вече е приключило. Позволете да отбележа, милейди, че нашите хора са напълно способни да опазят сина ви. Боя се, че има още нещо, Жул, изрече нервно Трикси и докосна поред чашата, лъжичката и покривката, възможно е хората, които искат да навредят на сина ми, да са предприели някакви юридически действия срещу мен във Франция. Скръсти ръце, за да успокои нервния танц на пръстите си. Чудеше се дали могат да я арестуват в дома на паша. Щеше ли персоналът да спре полицията? Какво щеше да стане в такъв случай с Крис? Главата й преливаше от въпроси без отговори. Сигурен съм, че от кантората на Мосю Додо ще ви осигурят адвокатска защита, отвърна спокойно Жул. Ще повикам някой от съдружниците му, за да поговорите. Междувременно ви предлагам баня, чисти дрехи и малко почивка. Сигурно сте изтощена. Умората я победи изведнъж. От всякъде я обграждаха смъртоносни заплахи. Клоарови и Гросвенерови само чакаха да падне в капана им, за да я разкъсат на парчета и да отнемат сина й. Много съм уморена, съгласи се тя безропотно. Почивката винаги помага за решаване на проблемите, успокои Жул. Ще се погрижа, когато се събудите, някой от офиса на Мосю Додо да ви чака. Ще позволите ли на малкия да вземе няколко корабчета горе? Стаята, в която я отведе, бе светла и просторна, с изглед към сена, украса в стил рококо и деликатни мебели в приглушени цветове. Прекрасна стая с прекрасен изглед. Но след като сложиха Крис да спи и Жул и прислужничките се оттеглиха, Трикси се сви на разкошното легло, загледа се в прелестните грации, които танцуваха сред гирлянди от рози върху таблата, и се предаде на отчаянието. Защо на мен? Помисли си тя, обзета от самосъжаление, и сълзите й рукнаха. Защо заради няколкото прекрасни месеца с Тео трябваше да бъде съсипан животът на едно дете? Не или се полагаше поне малко спокойствие? Винаги ли щеше да страда от Гросвенерови? Не бе молила никого да я продава за няколко акра земя, нито някога бе желала да я омъжват за съпруг чудовище. Сълзите обаче скоро отстъпиха място на яростното негодование. Защо трябваше да жертва живота си или този на сина си? Изтри очите си, изправи се и стана от леглото. Отиде до умивалника, наплиска си лицето, избърса се и реши, че ще преодолее и тази опасност, както бе преодолявала и предишните. Винаги бе отказвала подаянията на Гросвенерови и бе превърнала коневътството в начин на препитание, колкото и несигурно и скромно да беше. Защо да не се справи и с това? Но сега враговете й бяха обединили силите си, за да направят живота й във Франция и Англия почти невъзможен. Изведнъж и дойде идеята да отиде в Гърция. Там наистина щеше да е далеч. Освен това от млада копнееше да разгледа и да поброди из тези романтични места. Пътуването до Гърция обаче щеше да излезе изключително скъпо, а тя не разполагаше с достатъчно средства. Пък и Жул й бе предложил убежище. Трябваше да е доволна. Когато Шарл се върнеше, щеше да говори с него как да се предпази от Клоарови. Тревогата й малко се разсея. Проблемите вече не й се струваха толкова страшни. Част от дилемата бе разрешена, тя и Крис щяха да се възползват от гостоприемството на паша. Беше й го предложил като приятел и в този момент не можеше да си позволи да демонстрира гордост за сметка на безопасността на сина си. Еврика, измърмори тихо наетият от Джером Клоар мъж и вдигна поглед от списъка на чужденците, влезли във Франция. Има късмета да я открие преди колегите си, а допълнителните 5000 франка очакваха онзи, който намереше доказателство, че Беатрикс Гросвенер е във Франция. Джером Клоар бе видимо доволен от новината. Подобаващо възнаграденият Пол Шефлер прибра премията в джоба си. Следващата точка в плана на Клоар бе откриването на точния адрес на Лейди Гросвенер в Париж. Затова той каза. След като я намерим, ще имате ли нещо против да похитите детето, ако се наложи? Вие? Или някой ваш познат? Пол Шефлер подпря брадичката си и се втренчи през бюрото в настоящия си работодател. Колко? 50 000 франка. Парижката мутра не си направи труда да любезничи. Половината сега, другата половината, след като ви предам детето. Не, отрече Жером. Не го искам. Ще го отведете в провинцията.
Сега ще ви платя една трета, още една трета, когато го отвлечете, и последната трета, когато го доставите, където ви кажа. Времето ме притеснява. Трябва да стане възможно най-бързо. Магистрат Клуе бе постановил парите да бъдат изплатени на наследника на Жерико до месец. Дайте ми тогава една трета и да тръгвам. Шефлер се надигна от стола. Костюмът стоеше идеално на огромното му тяло. Можеше да мине за борсов посредник. Ще получите първото плащане, след като разберете къде е момчето. Става. Ще бъда тук най-късно утре след обед. Протегна ръка. Удоволствие е да работя с вас, мусю Клуар. Жером се поколеба, но реши, че не е благоразумно да обижда човек като Шефлер. Удоволствието ще е взаимно, когато момчето бъде похитено, мусю Шефлер, изръмжа той. Когато Трикси се събуди, Жан Пол я чакаше в кабинета на Вато. Радвам се да се видим отново, милейди, изрече той любезно. Доколкото разбирам, Клуарови са ви отровили живота. Опитаха се дори да отвлекат сина ми. Надявах се Паша да е тук. Или Шаро. Ще се справим с Клуарови, въпреки отсъствието на Шаро. Паша говори с него, преди да замине. Жан Пол продължи с обяснението на правните процедури, с които щяха да попречат на Клуарови. Междувременно ви предлагам да не напускате къщата. Докато не видим Клуарови в затвора или напълно обезвредени, за вас най-сигурното място е тук. Не се тревожете, добави той припряно, като видя изражението й, персоналът на Паша е голям и добре обучен. Трикси направи опит да се усмихне, но се получи само някаква гримаса. Още не мога да повярвам, че някой иска да стори нещо лошо на сина ми. Опитвам се да съм спокойна, но споменът е прекалено пресен, а това, че са наели ловци на глави от Бол-стрит, ми говори, че преследването продължава. Дори си мисля дали да не ходя с пистолет. Не е нужно, милейди. Но като допълнителни предохранителни мерки ще кажа на Жул да нареди в къщата да не бъдат допускани никакви непознати. Можем ли наистина да ги спрем? Запита Трикси с болка и надежда, че кошмарът някога ще свърши. Разбира се. След като изляза от тук, отивам право при съдия Клуе. Ще ги спрем, мадам, обещавам ви. Толкова съм ви признателна. Надявам се един ден да мога да се отблагодаря. Чувстваше се много неудобно. Моля ви, имаме огромното желание да ви помогнем. Притесненията ви за пари са напълно безпредметни. Паша ни е приятел, а вие сте негова приятелка. Усмихна се, грациозен и очарователен. Оставете това на мен. Колко прекрасно, помисли си тя, след като той си тръгна. Значи само трябва да си приятел на Паша и светът е в краката ти. Намръщи се леко при мисълта за ролята си на приятелка на Паша, но не можеше, а и не искаше да отрича пред себе си колко чудесни бяха дните, които беше прекарал при нея. Така че, дори останалите да я смятаха за негова бивша любовница, сега, въпреки отсъствието си, той осигуряваше необходимата безопасност. Вечерта бе приятна и изпълнена с домашен уют, доколкото това можеше да се постигне в градска резиденция с 40 стаи и 60 човека персонал. Но малката трапезария с изрисуваните по стените птици и пеперуди бе проектирана от архитекта на Ришельо с изключителен вкус. По време на вечерята Криси описа в подробности всички стаи и целия персонал. Икономката на Паша веднага го бе взела под крилото си и докато се хранеха, той побърза да осведоми майка си за ежедневието в слугинските помещения. Явно се беше приспособил към новата обстановка с лекотата на дете и това до някъде облегчи притесненията на Трикси. Тази нощ за пръв път от дни насам тя спа спокойно и цялата мъка на света за малко се вдигна от раменете й. А когато се събуди, в съзнанието й не се промъкна сковаващият страх. За спокойствието й се грижеха Жул и Жан Пол. И Паша, макар и отдалеч. Тази сутрин говорих при зарзавачията с една младичка прислужница от домакинството на Дюра. Купуваше ягоди за новите гости. Пол Шефлер информираше Жером Клуар. Явно са пристигнали вчера. Момчето Кристофър ли се казва? Много добре, изръмжа Жером и вече му се свидеха парите, които трябваше да похарчи за толкова елементарна задача. Той аз можех да я намеря. Но не го сторихте, нали? Освен това бързахте, ако добре си спомням. Да, да, а вие, предполагам си искате парите. Аз пък предполагам, че искате да отстраня момчето от пътя ви. И това е причината да сме партньори, мусю, отвърна мазно Шефлер. 16 666 франка, ако обичате.
Можете ли да го свършите веднага? Джером се наведе през бюрото и сбърчи вежди. По-добре от вас, подозирам, или ще се наложи да си търсите друг съучастник за тази мръсна работа, рече нехайно Шефлър, напълно уверен във възможностите си. Кажете къде искате да отведа момчето. При една дама Файл. Ще ви дам адреса. Това е много път. Тя е дискретна. Ще трябва да упоим хлапето, иначе ще привлече цялата жандармерия с писъците си. Направете, каквото е необходимо, изрече грубо Джером. Не ме интересуват методите ви. Просто се погрижете всичко да е както трябва. За предпочитане още днес. Малко преди това, в обезпокоително ранен час, бе получил писмо от Клое. Зачуди се дали появата на Лейди Гросвенър в Париж няма нещо общо с дневния му режим. Магистратът даваше срок до петък след обед да докаже, че е прехвърлил определените средства. Шефлър видя нервността му. Хората от неговата професия бяха специалисти по долавянето на паниката. И тъй като Джером Клоар бе твърде безскрупулен, за да има съвест, явно притесненията му се дължаха на нещо друго. Пари, предположи Шефлър, нямаше какво друго да е. Реши да се възползва от ситуацията. Ако искате момчето още днес, ще струва повече. Абсурд. Съжалявам. Ще намеря някой друг. Моля. Мамка ти изнудваческа. Ако ще си разменяме обиди, измърмори Шефлър, се сещам за няколко епитета по адрес на хората, които плащат за отвличането на малки деца, за да ги продават. Бизнес. Моето също. Колко, да те вземат дяволите? 100 000 франка, половината сега. Защото не съм убеден, че мога да ти имам доверие. Другата половина, преди да тръгна от Париж. Ще изпратя един приятел да ги вземе, в случай, че ти хрумнат някакви идеи, които не ми се нравят. Само не забравяй, че момчето ще е при мен и съвсем лесно може да бъде върнато на мама. След като Джером отброи неохотно парите и ги побутна към него, Пол изрече бавно. Това дете ти струва цяло състояние. Сигурен ли си, че не искаш и майката? На същата цена. Само момчето, благодаря, изръмжа бясно Джером, натъртвайки всяка сричка. Изчезвай. Градината пред кабинета предлагаше свежест и слънце и след сутрешните занимания Крис се зае да помага на възрастния градинар в съденето на бегониите. Трикси на няколко пъти беше изразила възхищението си, но всяко цвете изискваше ново одобрение и окуражаване. Колко са мили всички, помисли си тя, докато наблюдаваше как старецът напътства плахите стъпки на Крис в градинарството. А икономката сутринта му разреши да закусва при нея, в помещението под стълбите, приключение, което той описва часове наред. Мамо, мамо, ще съдим рози тук, отзад, извика малко след това той и махна с изцапаната си с пръст ръчичка към бараката за инструменти край оградата. Седнала под едно цъфнало ябълково дърво, Трикси вдигна поглед от книгата, усмихна се и му махна. Колко е лесно, помисли си тя, да се остави на грижите на хората на паша. Всеки от многобройните слуги предугаждаше и най-незначителното й желание, дори не й позволяваха сама да си отваря вратите. Жан Пол се беше отбил тази сутрин и я бе осведомил за писмото на Клое до Клоар. Жул и бе предложил, ако има желание, да поеме управлението на целия персонал. Тя се изуми дали обсипваха с такова щедро внимание всички бивши любовници на паша. Но отклони предложението, което предизвика усмивка на обикновено сдържаната му физиономия. Явно остана облегчен. Отново се зачуди какви ли инструкции бе оставил паша. Мислите за него и навяваха сладостни спомени за омайното време, което бяха прекарали заедно, и така, унесена в мечти, не забеляза веднага липсата на детското бърборене. Докато осъзнае напълно това странно усещане, изминаха още няколко секунди, след което се огледа. В градината цареше зловеща тишина, дори радостните птичи песни бяха затихнали. Заляя внезапна паника. Крис. Изпищя тя и захвърли книгата. Скочи и се затича към бараката за инструменти. Виковете и за помощ отекваха в малкото пространство и разтърсваха следобедната леност. Сърцето й лудо заби. В душата й нахлу вледеняващ страх. Молейки се да не е закъсняла, тя изтича зад бараката и изведнъж се сблъска с някакъв огромен мъж в облекло на градинар, който носеше отпуснатото тяло на Крис към оградата. Въпреки тези ужасяващи обстоятелства почувства известно облегчение. Още не беше успял да й отнеме сина.
Приметнал детето върху рамото си, мъжът стъпи на един варел с дъждовна вода и посегна към ръба на оградата, за да се прехвърли. Трикси се метна като разярена тигрица и се вкопчи в него, защото осъзна, че ако той успее да скочи от другата страна, ще изчезне завинаги. Сграбчи крачула на панталона му, задърпа го с всичка сила и се развика за помощ. Похитителят се опита да се освободи, но тя го задържаше с свръхестествена сила. Мъжът залитна за миг и почти изгуби равновесие, обаче след това се закрепи и яростно зарита, забивайки петата си в гърдите й. Прониза я невероятна болка, която почти замъгли съзнанието й. Но не отпусна хватката. Въпреки раздиращата агония, инстинктът й продължи да действа на подсъзнателно ниво и да предава сигнала от мозъка към пръстите. Дръж го, не го пускай, заповядваше първичното, каквото и да става, не го пускай. Разбираше, че ако го пусне, с сина й е свършено. Вкопчи се в крака на мъжа с цялата си сила. Повръщаше и се от болка. Пред очите й затанцуваха светлини. Кокълчетата на пръстите й побеляха от усилието. Ще трябва да ме убиеш, за да ми вземеш детето, или да приметнеш и двама ни през стената, крещеше цялото й същество. Успя за миг да си поеме въздух въпреки жестоката, разкъсваща болка. Продължавай да дишаш, дръж се, безмълвният ритъм отекваше в съзнанието й. Вече нямаше нито сила, нито възможност да крещи, нито яснотата кога е изкрещяла за последен път. Преди секунда ли беше? Или преди минута? Или преди пет? Беше ли я чул някой в огромната къща? Бяха ли проникнали виковете и през каменните стени, дългите стълбища и лабиринта от коридори? Мамка му, пусни ме! Вдигна глава към гласа и срещна студения поглед на похитителя. Ето ви го, леди, изръмжа той, свали Крис от рамото си и го остави на земята. Послушайте ме. Намерете си по-добро скривалище. Имате врагове, които са решени на всичко. Не го пусна, докато не остави Крис, а след това падна на земята и го взе на ръце, без дори да забележи как похитителят изчезва зад оградата. Крис е странно неподвижен, помисли тя обезумяла. Блед и отпуснат като мъртвец. Не диша, прошепна на Жул, който изведнъж се появи до нея. Отчаяно заопипва бледите му бузи, търсейки някакви признаци на живот. Жив е, увери я той, поставил пръсти на пулса му. След като огледа внимателно главата му, откри една подотина. Ударили са го. Наведе се и вдигна клепача на детето, за да види зениците му. Дайте да го внесем вътре и да повикаме лекари. Трикси не изпусна Крис от погледа си и не се отлъчи от него, докато го пренасяха в къщата и оттам към спалнята нагоре по стълбите. Лекарите потвърдиха диагнозата на Жул. Трикси отказа да се занимават с нейните наранявания, седна до леглото на сина си и се вгледа в него, отправяйки безмълвни благодарствени молитви. Когато клепачите му трепнаха, се наведе и зашепна нещо на ухото му. На устните му се появи лека усмивка, макар че очите му останаха затворени. Но тя вече беше спокойна, защото бе реагирал на името на понито си. Малко след това отвори очи. Боли ме главата. Ще сложим лед, съкровище, каза Трикси и го докосна по бузата. Тук защо има толкова много хора? Попита детето и огледа скупчените около леглото му прислужници и лекари. Бояхме се, че са ти сторили нещо лошо. Новият градинар не ми хареса. Луи ми харесва повече. Ще се видиш с Луи утре, обеща Трикси, тъй като старецът също беше пострадал. Бяха го открили, завързани с запушена уста, в бараката за инструменти. Може ли малко шоколадов кейк? Слугите скочиха като един и Трикси се усмихна с облегчение. Синът ти щеше да се оправи. Още същата вечер се консултира с Жан Пол и Жул. Всъщност ги осведоми за намеренията си. Реших да намеря паша. Ще отплавам за Навплион. Градът вече от 3 години е в гръцки ръце. Там ще съм в по-голяма безопасност. Още преди очаквания протест продължи твърдо. Клоарови са решени на всичко, за да опазят наследството си. Дори похитителят ме предупреди. Не мога да остана тук. Пое си дълбоко въздух, защото, за да изрече онова, което се канеше, трябваше да приеме факта, че може би я смятат за жена от определена категория. Паша ми предложи закрилата си, ако някога ми потрябва, аз съм достатъчно отчаяна, за да направя всичко, само и само да спася живота на Крис. Чувстваше неудобство, като се възползваше по този начин от кратката си връзка с него, но той сам и го беше предложил.
Ако семейството му си беше в Париж, щеше да се обърне към тях. Не вярваше, че съдебната система ще спре Клоарови, те не признаваха законите. Затова, ако се налагаше да избяга чак в Гърция, за да опази сина си, щеше да го направи. Можем да разположим охрана около къщата, предложи Жан-Пол. Клоарови ще подкупят един и това е достатъчно. Няма да се спрат пред нищо. Гърция се бори с Ибрахим. Войната е с много несигурен изход, предупреди Ежел. Точно толкова несигурен, колкото и животът в цивилизован Париж или в спокойния Кент. Няма да ме спрете, господа, за това ще съм ви много признателна, ако ми осигурите ескорт до Марсилия. Трябваше да съм по-любезна, помисли си тя, слушайки отсечения си глас. Персоналът на Паша се бе отнесъл с изключително внимание, но Клоарови явно затягаха обръча, щом посмяха да атакуват самото сърце на един сигурен дом. Прекалено дълго се бе тревожила за сина си, вече не желаеше да бъде просто мишена. Ще се радвам да пътувам на собствени разноски, ако бъдете така любезни да ми заемете някакви средства, които аз ще възстановя, след като продам конете си. Не можеше просто да стои и да чака следващото нападение. Заповедите на Паша бяха изрични, Лейди Гросвенър трябваше да се чувства възможно най-добре, затова се разбраха Жул да я придружи. Той веднага започна подготовката за пътешествието, тъй като беше наясно, че макар да бяха дадени с обичаен тон, инструкциите на работодателя му не търпяха никакво свободно тълкование. Паша никога преди не бе нарушавал принципите си заради жена. Жул подозираше, че зад тази необикновена щедрост се крие нещо повече от приятелство. След като Лейди Гросвенър вече бе изразила желанието си, от него се искаше да организира пътешествието до Гърция без никакви спънки. Първата му работа бе да напише писмо на Паша, с което го информираше за намеренията на дамата. Изпрати го по един от конярите, като му нареди да препуска до Марсилия с всичка сила. Надяваше се да пристигне преди тях, защото никога не бе сигурен точно в каква дамска компания ще завари господаря си, а предпочиташе да не се забърква в конфузни ситуации. Глава 9. Единствената конфузна ситуация в Гърция в момента бе, че 227 гръцки партизани се готвеха да влязат в схватка с 12 000, обучена от французи войска на Ибрахим, 4 000 кавалерия и 10 английски оръдия. Колкото и да не съм религиозен, изрече с сарказъм Паша, докато разглеждаше строената войска иззад една порутена стена в мелниците на Лерна, съвсем сериозно се замислям дали вашият поп да не ми даде последно причастие. Разполагаш с много време, приятелю, отвърна нехайно Макрианис, облегнат на стената. Турците няма да си помръднат задниците в този пек. Но причастието все пак няма да ти навреди. А ако молитвите му не те опазят, може да го стори точният му прицел. Страхотен стрелец е. Малката войскова част се бе трудила цели 2 дни, за да подготви терена за нападение. Мелниците бяха натъпкани догоре с храна и боеприпаси, които гръцките кораби бяха плячкосали от турците, и сега Ибрахим се беше върнал, за да си ги прибере. Той не знаеше, че тук се намираше и по-голямата част от зърнения запас на Гърция, което превръщаше мястото в стратегически обект. То бе защитено от редути и стена, която се спускаше право в морето. Наблюдателницата беше подсилена с амбразури, а специални вади отвеждаха водата под кулата, за да не измират от жажда като в Наварино. Цялата околност бе толкова добре укрепена, че можеха да се бият до последния изстрел. И точно такова бе намерението на малкия партизански отряд. Защото, ако завземеха мелниците, щеше да падне и Навплион. Градът не разполагаше нито с водоизточници, нито с артилерийска отбрана. Ибрахим не помръдва от шатрата си, измърмори Паша и се взря към склона. Много удобен начин за печелене на войни. Той няма да се размърда и като се скрие слънцето, отбеляза Макрианис. Страхливецът си има хора, които да се бият вместо него. Защо нямахме армията на Колокотронис? Тя си протри обущата, докато тичаше да се спасява в планината. Ние сме хората, които ще спасят страната. Паша огледа езерото, градината и лазурно-синьото море. Предполагам, че човек може да умре и тук, както навсякъде другаде. Когато някой твърдо е решил да мре, Макрианис присви очи, рядко губи. Окуражаваща мисъл. Паша се настани на сянка до стената. Надявам се да е вярна. Събуди ме, като нападнат. Викат турците, турците. Се понесе чак при вечер.
Бранителите заеха позиции и прицелиха пушките си към пъплещата по хълма войска. Първият залп от към гръцка страна срещна вражеския набег и стройните редици се разпаднаха. Възползвайки се от това моментно колебание, партизаните се спуснаха от стените на крепостта като демони от небесата и нападнаха объркания авангард, размахвайки ножове и мечове. Внезапността и ожесточението на гръцката атака разстрои редиците на турската войска и тя не нападна повторно. Чакаха Ибрахим. Доста по-късно той излезе с още 6-7 реда войска, разгърна пехотата, постави кавалерията в готовност и подсили артилерийските позиции. Малобройните защитници заеха постовете си, макар да разбираха, че шансовете им са нищожни. Вече се здрачаваше, когато турците започнаха организирано настъпление. Ибрахим хвърли в битката още 2 взвода. Преодоля загражденията и изтласка гърците зад стената към морето. Те слязоха в окопите, прицелиха се и се приготвиха да загинат. При следващото нападение се разигра отчаяна рукопашна схватка. Горещината все още бе непоносима, едва се дишаше, а пушекът от мускетите се стелеше като мъгла. Турците постепенно превземаха позициите на малобройните защитници. «Стреляйте по офицерите», изкрещя внезапно паша и се прицели в капитана с златните галони. Думите му се предадоха от човек на човек. Тъй като бяха добри стрелци, вече бяха повалили стотици турци и командирите трябваше да изтикват почти на сила войските на бойното поле. Сега започнаха да избиват и офицерите. Не след дългобойният дух на турците падна съвсем. Редиците забавиха настъплението си, разпаднаха се и накрая се разбягаха. Макрианис размаха ятагана си и изкрещя. Напред! Да ги довършим! Партизаните извадиха мечовете си, последваха го яростно се нахвърлиха върху вражеските редици. Турците съвсем се паникьосаха. Но Ибрахим накара офицерите си да върнат обратно войниците и да нападнат отново. Този път крехката гръцка защита се пропука. Гърците се върнаха на изходните позиции и зачакаха. Изведнъж всичко на бойното поле замря. Турците прибираха ранените и убитите. Паша и Макрианис се възползваха от затишието и раздадоха последните муниции. Всеки прибрадва 10-те си патрона. Партизаните разбраха, че следващата битка ще е последната. «Сега ще изпробваме късмета си», каза Макрианис на мъжете, застанали с гръб към морето, «ако загинем, загиваме за страната и вярата си». Този път гърците заеха отбранителна позиция, притаиха се зад стената и застреляха постъписаните турци, залп след залп до последния патрон, след което извадиха ятаганите. Неочакваната атака ужаси нападателите. При вида на тези подивели и отчаяни войни турците отстъпиха. Когато напуснаха позициите си и се оттеглиха, през крехките гръцки редици премина радостен възглас. Малобройната войска триумфираше, победила далеч по-силния враг. Паша и Макрианис се спогледаха през телата на загиналите. Вечерният бриз разнесе дима от битката. Паша вдигна меча си в чест на храбрия капитан. За независимостта, изрече той с усмивка, окървавен и мръсен. За точните стрелци, отвърна Макрианис с обгоряло от барута лице. И за приятелите. Трикси отпътува на следващия ден. Придвижването до Марсилия бе очудващо бързо. На всяка конна станция ги чакаха отпочинали коне. Всичко това бе организирано от Жул, който изпълняваше задачата си безупречно. В Марсилия се прехвърлиха на една малка и бърза шхуна. Отплаваха незабавно. Най-после в безопасност, помисли си с огромно облегчение Трикси, докато наблюдаваше как брегът се отдалечава в сивкавото мъгливо небе. Каквото и да я очакваше сега, поне се беше отървала от Клоарови. «Остави я на мира», караше се Филип с брат си, точно в момента, в който шхуната набираше скорост. «Дори да преведем парите, както нареди съдът, ако тя не се появи да си ги поиска, те пак ще се върнат при семейството. Глупаво е да продължаваме тази вендета». След 2 дена на трескаво издирване, агентите им накрая се бяха добрали до информация за Крис и Трикси. Това са 3 милиона франка, дяволите те взели, които може и да не се върнат при нас. Щом спи с паша Дюра, значи не е наивна провинциалистка от Кент. Дюра поне няма нищо общо с наивността. Пак ти казвам, момчето трябва да се намери и да се обезвреди веднъж завинаги. Иначе губим 3 милиона. Ти си се побъркал. Кой ненормалник ще замине да ги търси чак в Гърция? Всичките ти доносници само повтарят клюки и слухове от парижките улици. Предай се, глупако.
Нея я няма и това означава, че сме се отървали. Все ще намеря някой, изръмжа Жером. Като онзи последния, който ти взе парите и избяга. Жером измери брат си с убийствен поглед. Яш си, ако обичаш, муса или пудинга, или каквото там тъпчеш в устата си. Аз за пореден път ще мисля за двама. Както винаги. Сега обаче се изправяш срещу семейство Дюра, предупреди го Филип и поднесе лъжицата с брюле към устата си, а не срещу разни мамини детенца, които тръпнат пред заплахите ти. Генерал Дюра е побеждавал армии. Говори се, че синчето му е убило доста хора на дуел, а в свободното си време спортувало, сражавайки се срещу турците. Ти лут ли си да предизвикваш такова семейство? Ще те очистят и няма да можеш да похарчиш и едно су от парите си. Ще постъпя както намеря за добре. Този път ще изгубиш. Никога не губя, изръмжа Жером. Морето беше спокойно. Зимните бури отдавна бяха отихнали и дори пролетните дъждове вече ставаха по-редки. Наближаваше лятото. Продължилото 11 дни пътешествие до Навплион донесе на Трикси покой и усамотение в ритъма на вълните и вечния пулс на вселенската хармония. Когато навлязоха във водите на Гърция, морето бе тюркоазно, на места кобалтово, и толкова чисто и прозрачно, че дъното се виждаше на 15 метра дълбочина. Откъм брега се долавяше средиземноморски повеи, по хълмовете растяха ниски ароматични храсти, лаврови, лимонови и портокалови дървета. При вида на снежно-белите къщи и звука на чановете я завладява одушевление и докато акостираха в оживеното пристанище на Навплион, Трикси реши, че започва едно голямо приключение. Намирам се на цял живот разстояние от Кент, помисли си тя, докато разглеждаше ладиите, гемиите, шхуните и крайцерите, френските фрегати, английските бригове, австрийските корвети и германските търговски кораби. Целият свят сякаш се беше събрал в това пристанище. Жулна е водач, който ги преведе през гъмжилото до склада на Дюра, където възторжено ги посрещна Никос. Но Паша Бей отиде да се сражава, и то надалеч, обясни той. Ще се погрижа незабавно да му се изпрати съобщение. Ние ще отседнем в къщата, заяви Жул, там ще го изчакаме. Но в суматохата на войната съобщението така и не стигна до целта си, както не бе стигнало и предишното. Когато след два дни Паша и Макрианис се завърнаха след успешен набег в Аргос, и двамата бяха в приповдигнато настроение. Хюсейн Джеритли, зетят на Ибрахим, бе разбит и обозът му бе пленен. Както повеляваше бойната традиция, половината плячка бе поделена между войниците, а това бяха купища инкрустирани с сребро пистолети, позлатени атагани, богато украсени дългоцевни пушки, златоткани жакети и много пари, английски суверени, венециански цехини, австрийски грошове. Но най-великолепното бе харемът на Хюсейн Джеритли, 50 красиви жени, които много се зарадваха на свободата си. Макрианис им бе обещал да ги върне по родните им места, което бе още една причина да му бъдат признателни и да настояват да му се отблагодарят лично. Небето беше обсипано с звезди, луната огряваше залива под къщата на Паша, а въздухът ухаеше на цветя, когато войниците навлязоха шумно в двора. Дрезгавите и развеселени мъжки гласове се преплетоха в невъобразима какофония, тропотът на копитата деликатно пригласяше на отсечената мъжка интонация, а сребристият женски смях допълваше веселата глъч. Суматохата навлезе през отворените прозорци на първия етаж. От време на време се открояваше гласът на Паша, който даваше ясни и строги нареждания. Тропотът се понесе към горните етажи и огласи спалните и гостната, където Трикси вечеряше в компанията на Жул, след като беше сложила Крис да спи. По време на почивка е позволена известна неформалност, така бе заявила тя и майордомът охотно бе приел доводите й. Жул пръв долови шума на предстоящата веселба, тъй като добре познаваше господаря си и затова се изправи и понечи да отиде при компанията, за да предупреди Паша. Непрекъснато се отваряха и затваряха врати. Гласът на Паша доминираше над останалите, макар че говореше на непознат език. Изведнъж той се разсмя дяволито. Веднага последва женски кикот. Някой се намеси с весел коментар и всички подхванаха триумфално и ликуващо песнопение. Трикси застина. Твърде наивно бе забравила, че Паша никога не оставаше без компания, и по-точно без жени. Страшно конфузно. Сега щеше да разбере, че го е последвала чак в Гърция и щеше да се чуди защо. Моля те, Господи, нека подът под мен се разтвори и ме погълне.
но тропотът на подковани обуща и звънът на шпори отекна от към съседната стая, стигна до трапезарията и след секунда паша се появи на вратата и обходи с поглед помещението. Приличаше на капетан много повече от онези контета по улиците на Навплион, с разпусната по раменете черна коса, още по-мургав, с униформа, с месица от гръцки и западни одежди, истински воин от плът и кръв. Бялата му риза беше разгърдена. Жилетката с двата реда сребърни копчета му придаваше ориенталски вид, както и богато избродираният жакет. Два инкрустирани с сребро пистолета и кама допълваха внушението, затъкнати в червения пояс, омотан няколко пъти около кръста му. От парижкия джентълмен не беше останало нищо. «Извинявай, че те обезпокоих», прошепна Трикси и си помисли колко беше сгрешила, че дойде. Той изглеждаше напълно непознат. Паша вече бе преодолял до някъде първоначалния си шок след думите, които беше разменил с Жул. «Много се радвам да те видя отново», започна той любезно. «Надявам се, че Жул се е погрижил да пътуваш приятно. Ще ми кажеш ли какво те води в Гърция?» Изгледа въпросително майор Домаси, който върнеше след него. «Сега си зает», изрече тя и порозовя от мисълта, че е излишна. «Ще ти кажа утре сутринта. Тръгваме много рано». Това очевидно го подсети за компанията му. «Бихте ли ме извинили за секунда, ей сега се връщам. Сложи ми вечеря, Жул». В съседната стая се извисиха въпросителни гласове. След няколкото набързо изречени думи от страна на паша глъчката затихна. После по стълбите се понесе трополена и цялата компания слезе на приземния етаж. Когато паша се върна, присъствието им се долавяше съвсем слабо през отворените прозорци. «Извинете ме за цялата тая мръсотия». Откачи я тъгана от пояса си. «От две седмици сме на бойното поле, а там човек рядко може да се изкъпе. Кажете сега на какво дължа това удоволствие», продължи паша, разкопча пистолетите и камата и ги плъзна по масата. «Бих казал, след първоначалния си шок, че се радвам да те видя». Придърпа си стол и седна срещу нея. После и се усмихна много нежно. «Боя се, че съм тук поради неотложна причина, за което се извинявам». «Каквато и да е причината, извиненията са излишни. Кажи ми каква е нуждата, която те доведе чак до тук, и ще направим всичко възможно, за да я облегчим». Той се облегна и докато протягаше крака под масата, изтощението внезапно му пролича по тежко отпуснатите клепки и сенките под очите. Един прислужник му донесе кафе, сякаш знаеше, че му трябва съживяване. Паша вдигна поглед и се усмихна. «В това кафе лъжичката стои права. С наполовина захар, паша бей, както го обичате. Радвам се, че съм тук. В моята страна обслужването не е на такова ниво». Младежът се засмя. «Но плячката е по-добра. Те са тук само за малко, Христос. След това си отиват вкъщи», отбеляза паша с преднамерено неутрален тон. «Кажи на готвача да ми приготви нещо за хапване, след което заедно с Жул се погрижете за гостите ми долу». «Да, сър. Разбира се, сър», отвърна весело младежът. «И още едно кафе. Не съм спал с дни». Когато Христос излезе, вниманието му отново се насочи към Трикси. «Е, казвай. Искам да чуя всичко». Трикси му разказа накратко онова, което и се беше случило, преди да избяга от Париж. Докато слушаше тъжната история, паша забрави за кафето си. «Мили Боже», измърмори той, след като тя млъкна, «този човек е луд за връзване. Дори не му искам парите. Постарах се да го обясня на гросвенерови съвсем ясно. Май трябваше да ги застрелям». Гласът му беше небрежен и безстрастен. След седмиците на бойното поле, където смъртта беше нещо съвсем обикновено, животът на един или два маклоарови беше просто незначителна подробност. Но като видя шокираното изражение на Трикси, незабавно рече: «Прости ми. Човек забравя някои неща, като вижда торбите суши, които турците всяка седмица пращат в Истанбул. Човечността тук е лукс. Просто исках да избягам от тях и ако мога, да осигуря безопасност на Крис. Гърция ми се стори достатъчно далече. А и след като ти ми предложи». «Щом съм го предложил, значи съм имал точно това предвид». Отговорът му бе искрен, макар паша да беше превърнал избягването на преките отговори в изкуство. «Но трябва да ти намерим безопасно място». Той въздъхна едва забележимо. «Макар че и сигурността тук е лукс. Ибрахим и 28 000 войници бродят из Пелопонес и палят всичко по пътя си, вземат в робство жените и децата и избиват мъжете.
В Навплион не е ли безопасно? Поне за сега. Но Атина е под обсадата на Рашид Паша и ако падне, той ще се придвижи на север и ще се присъедини към армията на Ибрахим. Освен това не съм убеден, че ръката на Жером Клоар няма по някакъв начин да стигне и до тук. Този човек очевидно няма нито скрупули, нито съвест, що ме посегнал на живота на едно дете. Имаш ли нещо против да те изпратя в планината? Оставям се изцяло на твоята преценка. Просто се радвам, че съм далеч от Париж, а и от Англия. Хубаво. По-късно ще уточним как ще пътуваш. О, храна, измърмори доволно Паша при появата на двама слуги с подноси. Ти вече хапна ли? Искаш ли да ми правиш компания? Тола е най-добрата готвачка на света. Преди години я откраднах от Али Паша, още преди султанът да изпрати цяла армия, за да откара главата му в порти. По чудата и го развесели. Твърде отскоро си тук, за да знаеш, че турците са превърнали покварата в изкуство. Когато си на война това може би е необходимост. По-добре ти ми разкажи нещо весело. Като в Кент. Погледът му задържа продължително нейния. Божичко, наистина се радвам, че те виждам. А допреди малко е убивал хора, помисли си тя и отново изпита чудно удоволствие от това, че се радва да я види. Толкова ли перверзна бе, че не я интересуваха бруталните му и нецивилизовани постъпки? И беше ли гръцката кауза достатъчно извинение? Знаеш ли колко съм си мислил за онази малка спалня в Бърли Хаус? Прошепна Паша и се подпря с лакти на масата, така че да е по-близо до нея. Навярно и той искаше да забрави насилието наоколо. Трикси кимна, защото тя бе останала завинаги в нейните спомени. Ще отпътувам чак при зори, каза той и се протегна, за да вземе ръката и в своята. Трябва да се нахраниш, прошепна Трикси и стисна ръката му. Паша се засмя и поклати глава. После. Можем да вземем подносите. Не беше свенлива. Никога не е била свенлива. Това му харесваше. Аз ще взема сладките с мед. Стана и заобиколи масата, за да й помогне. Ще ти ги подавам в устата. Приведе се много бавно и докосна с устни нейните. След това можеш ти да ми ги подаваш в устата. Беше забравила как разпалваше огън в нея и с най-незначителната дума или движение, как бе достатъчно само да застане до нея, за да се разтрепери, и колко бе копняла за него. Натам. Паша я хвана под ръка и кимна към тъмната стая. Не съм бил жена, откакто бях с теб. Очите й се разшириха. Той се разсмя. Какво ще кажеш? Тя си помисли, че съдбата й е пратила благосклонна орисница, която изпълнява желанията й. Сериозно. Дълбоко в себе си не вярваше в добри феи. Сериозно. Това ми достави огромно удоволствие. Още не съм почнал да ти доставям удоволствие. Усети отново горещата вълна на пулсацията и наситеното удоволствие, което разтопяваше костите й. Няма да се очудя, ако свърша още тук и сега, прошепна тя и изключи ръце, за да спре треперенето. По-добре изчакай да се включа. Паша се наведе и захапа нежно ухото й. Мисля, че ще ти хареса повече. Не знам дали ще мога да те дочакам. Изрече го задъхано. Твърде много време беше минало, а го желаеше неустоимо. Паша разпозна напрежението в гласа й, побърза да остави подноса, взе я на ръце и закрачи към тъмната стая, а тракането на подкованите му обуща отекваше в единен ритъм с надигащия се в нея купнеж. Отвори с крак вратата на спалнята и тъй като бързаше, не си даде труд да я затвори, след което я положи на осветеното от лунните лъчи легло. Разкопча набързо бричовете си, хвърли ризата и се качи върху нея, както беше с ботушите и всичко останало. Когато навлезе дълбоко в нея, тя се задъха. Това беше обладаване, диво и безумно, невероятно интензивно единение на желания, души и тела, което приключи много бързо. Задъхани и удовлетворени, те се носеха в някакъв вихрен танц, все още тръпнещи от отшумяващия екстаз. Паша вдигна глава. Косата му се разпиля по лицето й. Подпря се на лакти и чак след като безумната страст отшумя, си помисли, че не трябваше да я докосва с дрехите, с които се беше сражавал. Понечи да се отдръпне, но ръцете й го спряха. Дрехите ми. Мръсотията. Не ме интересува. Нека поне ги сваля, прошепна той и се наведе да я целуне. Само секунда. Секунда. Паша се засмя. Гледай. Трикси също се засмя. С удоволствие. Трябваше да се изкъпя. Отмести се и чак сега си даде сметка, че се е качил на леглото с ботушите.
Ще се изкъпеш, ако ти дам. Можеш да се изкъпеш заедно с мен. Изправи се до леглото, бързо свали бродирания си жакет и го пусна на пода. После. Бях забравил колко си нетърпелива. Затова побързай. Тя вече събличаше роклята си. За миг му хрумна мисъл, от което пръстите му застинаха върху копчетата на жилетката. С колко мъже спа, откакто заминах? С нито един, щом толкова държиш да знаеш. Жена с твоя апетит. Мъж с твоите навици. Сряза го тя и изхлузи долната си риза през главата. Не знам дали да ти вярвам. В миналото никога не бе обръщал внимание на понятието вярност, но сега изведнъж установи, че той има значение и прямотата и само подсили опасенията му. Продължи обаче да се разсъблича. Значи съмненията ни са взаимни, отбеляза тя, защото точно ти да си бил целомъдрен е почти невероятно. Особено с тези жени от харема. Предполагам, че не си възнамерявал да си говорите за Платон. Хвърли обувките си на пода. Макрианис ги доведе. Флиртуването с харема беше по-скоро навик. Всъщност въобще не го интересуваха. За разлика от Трикси Гросвенър. Усещам, че изпитвам някакво собственическо чувство спрямо теб. И то сега, когато си тук. И аз изпитвам нещо подобно. Радвам се, че не си спал с жените от харема. Наистина. Аз се радвам, че си изминала толкова път, за да ме видиш. Хубаво. След като установихме, че взаимно се привличаме, бих желала да се върнеш в леглото. Копринените и чорапи прелетяха във въздуха. Не дай да скромничиш, засмя се той и свали ризата си. Харесваш ли скромни жени? Трикси се изтегна с цялата си прелест на лунната светлина. Самата женственост. Харесвам теб. Не робуваше на сантименти, но простичкото му признание я трогна, защото тя също го харесваше, и то много. А ако си позволеше да си представи някакво бъдеще с него, можеше и да го заобича. Но гласно изрази само онова, което изглеждаше приемливо. Харесва ми да се любя с теб. Да ти помогна ли? Пази си силите, скъпа. За втория рунд. Вече напълно гол, той взе една кофа с вода от умивалника, излезе на балкона и я изля върху главата си. И след като се изтри на 2 на 3, скочи отново в леглото. Минимално подобрение. Ти си съвършен, прошепна Трикси, обърна се и прокара длани по стройното му тяло. Истински рай. Защо не дойде по-рано? Ако знаех, че ще ме посрещнеш така великодушно, можеше и да дойда. Трябваше да ти пиша. За миг се почуди защо не го беше сторил. Беше толкова доволен и щастлив сега, когато мекото и топло тяло лежеше до неговото. Придърпа я към себе си. Вече няма нужда да ми пишеш. Тонът ти беше умишлено шеговит. Предпочиташе да не издава обезпокояващо силната си привързаност. Така е по-добре, съгласен съм. И за двама ни, прошепна Трикси и се плъзна отгоре му. Ще ме сметнеш ли за нахална, ако... Още веднъж ли искаш да свършиш? Подхвърли небрежно той и се усмихна. Виждам, че и ти си готов, прошепна тя и потри възбудата му с бедрото си. И? Защо да не го употребим, щом така и така е станал, довърши с задоволство вместо нея, докато я наблюдаваше как го възсяда и разтваря краката си. Трикси се засмя. Тази нощ се любиха с особена нежност. Физическото изживяване беше невероятно. Но имаше и още нещо. И двамата бяха нетърпеливи, и двамата се вълнуваха, отдадени на първичната необходимост, любвеобилни и внимателни след продължителната раздяла. Войната, смъртта и осъзнаването на преходността караха Паша да разбира по-ясно особената им близост. Трикси също до сега не се беше замислила колко много означава той за нея и каква рядкост е удоволствието, с което я дарява. Чувството едновременно я плашеше и разтопяваше. Но с напредването на нощта насладата надделя над всичко останало и многобройните и разумни доводи срещу любовта просто изчезнаха. Тогава си позволи да му разкрие душата си. Часове след това, омагьосен, замаян, измъчван от чувство, което не можеше нито да признае, нито да опише, Паша прошепна. Искаш ли още едно бебе? Тялото й незабавно се отвори, за да го приеме, защото думите му отключиха някакъв неизразим и дълбок купнеж. Да, прошепна тя, омаломощена от продължителното любене. Да, да. Задъха се толкова чувствено, че думите я пронизаха право в сърцето.
Паша се разколеба, защото онова, което бе изрекал, толкова дълбоко противоречеше на собствените му прагматични възгледи и убеждения, че в съзнанието му отекна предупредителна камбана. Но Трикси лежеше под него, топла, гореща, готова да го приеме, и той осъзна, че може още утре да загине. Сигурна ли си? Трикси се надигна, за да го целуне, и дъхът изгря устните му. Сигурна съм. Не знам дали ще се получи. Може и да се получи. Внезапно изпита страх за живота му. След малко трябва да тръгвам. Върни се при мен, прошепна тя, погали го по лицето и сложи косата му за духото. Добро пожелание. Луната озаряваше стаята с сребрист отблясък, хладният нощен въздух ухаеше на море. Ако забременееш, каза Паша и я целуна по бузата, давайки си сметка, че това е признание, макар и не директно, и не се върна. Ше-ше-ше-те. Прошепна тя и в погледа и се мярна страх. На всеки все някога му идва времето, отвърна и той нежно. Искам да кажеш на семейството ми. Аз ще оставя писмо, но и ти им кажи. Моля те. Моля те. Не говори такива неща. Нито дума повече. Паша се усмихна. Сега ме целуни, а утре сутринта ще изберем име за бебето. Глава 10. Паша отвори очи преди зазоряване и стана от леглото, като внимаваше да не събуди Трикси. Трябваше да се погрижи за нея, преди да отпътува. Отрядът му отиваше да охранява влака с провизиите от Навплион за Триполица. Оставаха броени часове до тръгването. Когато влезе в стаята за преобличане, Жул изникна от някъде с чаша кафе в ръка. Спасяваш ми живота, измърмори Паша и пое чашата. Дрехите ви са отвън, сър, прошепна Жул. Иваната е готова. Паша се засмя. Ти си съкровище, Жул. Повиши си заплатата. Плащате ми достатъчно, сър. Всъщност, банковата сметка на Жул осигуряваше приличен живот на цялото му семейство в Нормандия. Позволих си да опаковам и багажа ви. Сети ли се да сложиш бренди? Донесъл съм цяла каса от вашата изба, сър. Заделил съм 3 плоски сребърни бутилки. Ще ми стигнат до края на похода. Тази сутрин потегляме за Триполица. Изпи кафето на една глътка и остави чашата. Лейди Гросвенър ще тръгне за манастира Свети Илия преди мен, така че се погрижи да опаковат и нейния багаж, нареди Паша и влезе в бялата мраморна вана. Пое сапуна от Жул и се потопи с въздишка в топлата вода. Проклетите турци не ни дават мира. Не бих имал нищо против да си почина ден-два. Никос ми разказа за успехите ви в Лерна. Колокотронис няма ли да ви даде малко отдих? Паша се изсмя цинично. И да върне всичко, което открадна от гръцката хазна, докато имаше достъп до нея. Значи и тук управляващите са корумпирани. Тук е още по-зле, тъй като английските заеми са голяма примамка. Навсякъде се продава лоялност. Освен при Макрианис. Неговите войници постигнаха чудеса това лято. А сега, ако успеем да измъкнем на време провизиите от Триполица, Ибрахим няма да може да постави Навплион на колене. Кога очаквате да се завърнете? След 3-4 дни. Искам да се грижиш за Лейди Гросвенър, докато ме няма, добави той, като се изправяше и обливаше с вода. И дръж оръжието си под ръка, предупреди го Паша и пое хавлията, а ако се събуди, преди да се върна, кажи, че идвам веднага. Ще имате ли време да закусите? Не. Облече се набързо в чисти дрехи и затъкна на кръста си оръжията. Никой не излизаше невъоръжен, дори и в Навплион. Минути след това излетя през вратата. След час се върна в спалнята, приближи се тихо до леглото и за миг застина, очарован от възхитителната гледка. Тя все още му изглеждаше нереална, това, че беше тук и спеше в неговото легло. Беше се отвила от лятната жега. Беше толкова красива, пищна, въплъщение на женствеността, а може би и на майчинството. Остана омагьосан от тази мисъл, макар тя в леко перверзно противоречие да беше сложила ръце под главата си като изморено дете. Моментално се наруга, че така себично я бе държал будна цяла нощ. Но тя цялата беше копринена плът, игрив купнеж, диво и настойчиво желание, а несигурността по време на война, която той така добре познаваше, явно я плашеше. Сега трябваше да се погрижи за безопасността и до завръщането си, да я опази от шпионите в града, от крадците и главорезите, от търговците на роби, които лаком оточеха лиги при вида на русата красота. Това гнездо на интриги и размирици не беше уютно за една необикновена жена. Но той и бе осигурил възможно най-сигурното убежище.
Отиде при леглото, седна до нея и полюшването от тежестта му я събуди. Отвори за миг очи, след което отново ги затвори. Паша докосна нежно извивката на глезена й. Загрубелите му пръсти се плъзнаха по копринената кожа и тя прошепна, без да отваря очи. Къде беше? Липсвах ли ти? Липсваше ми топлото ти тяло, отвърна тихо и се протегна, разкривайки всичките си прелести. И необикновения ти талант. Ще трябва да изтърпиш тази липса няколко дни, отвърна и той шеговито. Дългът ме зове. Трикси се нацупи. Колко време? 3-4 дни. Паша прокара нежно горещи пръсти по цялото и тяло и като стигна до брадичката, я повдигна леко. Наведе се и целуна нацупената устица. След това ще те отведа в планината. На почивка ли? Знаеше отговора, но предпочиташе да не обръща внимание на истината. И двамата не обелиха и дума за бебета. Неумолимостта на войната за пореден път управляваше живота им. Почивка от турците, отвърна Паша и погледна часовника на масата, след което се изправи. Те не припарват в страни от главните пътища. Закъсняваш ли? Почти. Първо обаче трябва да ви изпратя с Крис до манастира. Отец Григориос и въоръженото му братство ще ви пазят. Навплион ми се струва толкова жизнен и забързан, че чувството за опасност ми убягва. Слънцето тъкмо изгряваше и обливаше стаята с портокалови лъчи, утринният въздух нахлуваше през отворените прозорци, свеж и наситен с аромати, летният ден започваше, свеж и нов. За жалост, турците имат шпиони навсякъде. Ще бъдеш в безопасност, само ако зад теб стои армия. Хайде, скъпа, ставай! Нежно и подаде ръка. Жълти опакова нещата. Малко след това стигнаха до живописния манастир, кацнал на хълма над залива, и след проверката, на която ги подложиха въоръжените монаси на портала, масивните дъбови врати се разтвориха и те се озоваха в павирания двор. Жул заведе Крис да полови риба в езерото, а останалите бяха приети от игумен Григориос, дългобрат, с расо и сандали, сякаш излязъл от Стария завет, ако не се брояха пистолетът и камата, втъкнати в конопеното въже на кръста му. Заповядайте, заповядайте, избоботи той зарадвано. За нас е удоволствие да ви предоставим убежище, Паша бей. Дай Боже тези неверници най-после да бъдат изгонени от земите ни и да заживеем в мир. Ибрахим още не е спечелил, отче, отвърна Паша, слезе от седлото и подаде юздите на един от монасите. А това място няма да завладее никога. Свещеникът потупа пистолета на кръста си. При нас вашата дама е в безопасност. Паша отиде до коня на Трикси и я свали от седлото. След това я представи на игумена. Отец Григориос, запознайте се с Лейди Гросвенър. Лейди Гросвенър, това е нашият отец боец, първият свещеник в Гърция, вдигнал оръжие срещу турците. Това бе желанието на моя господ, който ми проговори, Лейди Гросвенър, и аз не мога да му откажа. Добре дошли в обителта ни. Благодаря ви, че ни приехте. Паша твърди, че въпреки привидното безгрижие на Навплион опасността дебне зад всеки ъгъл. Боя се, че е прав, милейди, отвърна важно отецът. Хубаво щеше да е, ако трябваше да се пазим само от турците. Но страната ни е разединена и всяка част си има управници и военачалници. Всички лъмтят за власт. Човек не знае на кого да има вяра. Но ние се уповаваме на Бог и на тези. Показа с ръка оръжието си. Упражняват се в мятане на нож по цял ден, отбеляза засмяно Паша. Разчитат и на барутния погреб в избата. Помогни си сам, за да ти помогне и Господ, Паша бей. Ако той опази Лейди Гросвенър, с най-голяма радост ще му издигна параклис, като свърши войната. Той ще оцени щедростта ти към нашата обител, приятелю, отвърна любезно игуменът, и ще приласкае обърканата ти душа, когато дойде времето да му се явиш. Ще паля свещи за теб. Разчитам на това, отче. Особено сега, когато Ибрахим докара още войска открит. Разположи допълнителна стража тази нощ, ако обичаш. Говорят, че Хюсейн Джеритли събира нов харем. Моите шпиони ми казаха, че лично се е заел с тази задача. Пази се от непознати, приятелю. Наградата за главата ти нарасна значително. Спя с отворени очи, отче, и така е, откакто започна войната. Няколко гроша в повече не променят нещата. Вземи с себе си брат Заим. Той надушва предателите отдалеч. Трикси слушаше разговора им с нарастващо безпокойство. Награда за главата му, помисли тя нервно. Като че ли останалите опасности бяха малко.
Моля те, Паша, направи, каквото казва отецът. Вземи този брат със себе си. Не се тревожи, скъпа, успокои я Паша, тъй като не бе склонен да изпада в излишни притеснения. До сега съм оцелял, въпреки омразата на Хюсейн. Преди години го бе победил на някакъв търг за роби в Истанбул и му бе отнел една жена, след което я беше изпратил у дома и в Грузия, така че връждата им не датираше от вчера. Казах ли ти, че брат Заим има две нови пушки берданки? Прошепна отецът. Паша се засмя. Не, не си ми казал. Но те са все едно още един войник. И тъй като още преди половин час трябваше да е отпътувал от Навплион, се обърна към Трикси. Слушай отеца и прави, каквото ти каже, дори да ти се струва абсурдно. Взе ръцете и нежно ги стисна. Връщам се възможно най-бързо. Пази се, моля те, моля те. Беше ужасно, че заминаваше. И аз ще те помоля за същото. Ще ме целунеш ли за последно? Не знам дали е удобно тук. Трикси хвърли поглед към игумена. Ще те целуна и пред папата, ако пожелаеш. Паша я придърпа към себе си, сведе глава и я целуна леко. Отлепи устни от нейните и я погледна, чудейки се защо я напуска и излага на опасност живота си, когато сигурно вече бе понесъл отговорността на бащинството, когато светът му се беше променил коренно за една нощ. Придърпа я още по-плътно към себе си и я целуна повторно, дълбоко, жадно, трескаво, с нотка на отчаяние. Трикси се вкопчи в него, сякаш можеше да го задържи с сила, и от очите й рукнаха сълзи. Паша усети влагата, вдигна глава и нежно ги избърса с опакото на ръката си. Не дай да плачеш, скъпа. Ще се върна. Пази се. Заради мен. Няма, пошегува се той. Брат Заим ще ме пази. Зарадва се той, като видя, че страхът изчезва от погледа й. Аз пък си имам отеца, опита се тя да влезе в тон с него. Също и Бог, прошепна Паша и в погледа му проблесна закачка. Слушай Жул и отеца. И не прави никакви глупости. Говореше бързо и назидателно. Връщам се след 3-4 дни. Трябва ли да отидеш? Знаеш по-добре от мен. Паша махна на отеца. Отведи Лейди Гросвенър вътре. Откъсна ръцете и от кръста си, обърна се, без да продума, и отиде при Жул и Крис. Сбогува се с тях тихо и кратко. После се качи на коня си и препусна през портата на манастира. Жером Клоар вече губеше здравия си разум. Желанието да присвои милионите на Жерико го беше обсебило напълно. Бе решен да спечели на всяка цена. Движеха го алчността и рационалният подтик да се наложи. Трябваше да победи. Затова подреди делата си и засипа Филип с задачи за предстоящите седмици, в които щеше да отсъства. Брат му се беше отказал да го разубеждава и само спокойно го слушаше, доволен, че най-сетне ще бъде оставен на спокойствие в Париж. За пътешествието си на юг Жером вземаше със себе си цял арсенал, както и един наемен убиец от Марсилия, където доковете гъмжаха от всякакви криминални типове, предлагащи услугите си на безценица. Марсел говореше всички средиземноморски езици. Това се оказа решаващо. Договорените пари смениха собственика си и Жером отплава от Марсилия седмица след Трикси. Безразличен за красотата на лятното море, той прекара цялото пътуване в ръмжене, сумтене и оплаквания от скоростта, с която се придвижваха. Имаше едно единствено желание – да стъпи на гръцка земя и да започне преследването. Друг с подобни намерения се изтягаше в копринената си палатка, която го криеше от палещото слънце на един хълм край Наварино, а офицерите му стояха чинно, онемели пред неговия бяс. Хюсейн Джеритли не спираше да ругае офицерите си, откакто бяха претърпели поражение от Макриянис и Пашабей. Но тъй като успя да обясни разгрома си пред високата порта, преувеличавайки силите на врага, единственото му лично тързание бе загубата на харема. А това стана по вина на стария му враг, Пашабей. Разполагате с 2 дни, за да измиете позора, изрева той и стисна ръкохватките на походния стол от слонова кост така, че кокълчетата на пръстите му побеляха. Искам си харема и главата на Пашабей на кол пред палатката. В очите му проблесна студ и Хюсейн надигна от стола жилавото си, калено в битките тяло. За разлика от шурея си, Ибрахим, разгулен дебелак и човек на удоволствията, той си беше извоювал позициите, благодарение на безчет спечелени битки още преди да вземе за жена дъщерята на Мехмет Али. И ако се провалите в тази задача, ще ви изпрати обратно в Истанбул в окови. Всички разбраха останалото.
в Истанбул щяха да ги осъдят за малодушие пред лицето на врага и щяха да ги набият на кол. При тази форма на екзекуция агонията продължава 6 дни. Офицерите видимо пребледняха. Ясно ли е? Хюсеин се наведе и огледа ледено всички. Накрая един от офицерите се осмели да отвърне утвърдително. Хубаво. Очаквам до 2 дни отмъщението да бъде въздадено.